няма нужда да ме изпращаш чак до вратата», каза Малари, когато стигнаха до кооперацията й. «Държа на това. Аз съм старомоден кавалер». «Не, не си», промърмори тя, докато ровеше в чантата си за ключовете. «Няма да те поканя да влезеш». «Добре». Хвърли му подозрителен поглед, когато застанаха пред прага на апартамента й. Казваш го така, сякаш си кротко, срамежливо момче, което ще се примири. Това е номер имаш скрита цел. Той се усмихна широко. Така ли? Да. Ти си упорит, напорист и дори арогантен. Разминава ти се безнаказано заради чаровната, невинна усмивка, която използваш, за да умилостивяваш жените и да получаваш това, което искаш. Напълно съм разкрит. Загледан в нея, ови кичор от косите и около пръста си. Сега трябва или да те убия, или да се оженя за теб чарът, който притежаваш, не те прави по-малко досаден. В това е проблемът. При тези думи Флин обхвана с длани лицето й и нетърпеливо впи в нейните. В тялото й се надигна топлина, която сякаш изригна от върха на главата й. Както и това. Успя да промълви тя. Пъхна ключа си в ключалката, отвори вратата и щом влезе и я затръщна пред лицето му. След миг отново я отвори и се показа навън, благодаря за вечерята. Флин леко се залюля на пети, когато вратата се затвори пред него за втори път. Докато вървеше към дома, не престана да си подсвирква и да си мисли, че Малари Прайс е от жените, които правят живота на един мъж безкрайно интересен. Шеста глава. Дейна изпи първата чаша кафе, докато стоеше гола в малката си кухня, с затворени очи, неспособна да мисли. Погълна го горещо и силно и издаде тиха въздишка на облегчение. Преполови втората чаша на път за банята. Нямаше нищо против сутрините, главно защото бе твърде сънена, за да не годува. Преминаваха почти по един и същ начин. Когато будилникът извъннеше, тя го изключваше, ставаше и залитайки се отправеше към кухнята, където автоматичната кафе-машина вече бе сварила първата кана. След чаша и половина бе достатъчно будна за един душ. Когато излезеше от банята, всички елементи вече функционираха нормално и бе напълно бодра. Допиваше втората половина на втората чаша и докато се обличаше за работа, слушаше сутрешните новини по радиото. С препечена питка и третата чаша кафе за деня сядаше да почете книга. Едва бе отгърнала втората страница, когато почукване на вратата прекъсна най-свещения и ритуал. Подяволите, отбеляза докъде е стигнала. Раздразнението и леко намаля, когато отвори и видя Малари. Много си ранобудна. Извинявай. Каза, че днес си на работа и предположих, че по това време вече ще си станала. Всъщност станала съм. Дейна се облегна на касата за миг и се загледа в ситните зелени карета на памучната риза, която съвършено подхождаше на широкия панталон на Малари. Светлосините и обувки бяха в съвсем същия цвят и от същия материал, като чантата й. Винаги ли се обличаш така? Попита тя. Как? Безупречно. Малари се засмя и погледна туалета си. Боя се, че да. Това е неизкореним навик. Изглеждаш страхотно, както винаги. Може би ще те намразя по тази причина. Заповядай, влез. Стаята приличаше на малка част на библиотека. Книгите бяха подредени върху високите до тава на етажерки, покрай двете стени струпани на купчени върху масички и строени, като войници на различни места. Малари имаше чувството, че служат не само за черпене на познание или развлечение, а придават пастрота и издават цел, уникален подход в оформлението на интериора. В късата част на г образното помещение имаше още книги и малка масичка, върху която бе недоизядената и закуска. Дейна проследи реакциите на Малари с кръстени ръце. Бяха и до болка познати. Не, не съм ги чела всичките, но възнамерявам да ги прочета. И не, не зная колко са на брой. Искаш ли кафе? Ще ти задам един въпрос. Ползваш ли някога услугите на библиотеката? Разбира се, но предпочитам да си купувам книгите, които харесвам. Ако нямам 20-30 тук, чакащи да бъдат прочетени, чувствам, че нещо ми липсва. Това е моят неизкореним навик. Разбирам. Не искам кафе, благодаря. Вече изпих две и кипя от енергия. След първите две аз едва успявам да съставям смислени изречения. Закуска. Не е, но ти довърши своята. Исках да те хвана преди да тръгнеш за работа. Да те осведомя докъде стигнах. Заповядай седни. Дейна посочи към втория стол в стаята и седна да се донахрани. Днес отново ще се кача до Уориър Спик. Сфлин. Дейна нацупи усни. Знаех, че ще си уреди посещение там както и че ще започне да те сваля. Има ли проблем за теб в някоя от двете неща? Не, по-хитър е отколкото изглежда. Благодарение на това кара хората да изливат душите си пред него. Ако не беше успял да те придума, щях да го дразня, докато се откаже. Що се отнася до свалянето, предполагах, че ще си падне или по теб, или по Зои. Има слабост към жените, а и те го харесват. Малъри си спомни как се бе приближил към нея в кухнята и и я бе накарал да се почувства, сякаш се разтапя. Определено помежду ни има химия, но все още не съм решила дали го харесвам или не. Дейна захапа питката. Нямам нищо против, но ще те разиграва. Това е едно от нещата, в които е добър, като опитно коли. Моля, знаеш ли как овчарските кучета водят стадата? Завъртя свободната си ръка наляво-надясно, за да й покаже образно. Примамва овцете ту в една, ту в друга посока. Докато накрая всички се озоват там, където трябва. Такъв е Флин. Ти си мислиш, искам да вървя насам. А той си мисли, не, по-добре натам. Накрая става така, както той желае, без да усетиш, че е успял да ти наложи волята си. Облиза крем сиренето от пръста си. Най-ужасното е, че почти винаги накрая сама се убеждаваш, че е бил прав. Но не ти го натяква и така оцелява. Вечерях с него, нали? Каза си Малари. Целунаме два пъти три ако трябваше да бъде точна. И не само я е бе убедил да дойде с нея в Warrior Пик, а щяха да отидат с неговата кола. Не обичам да ме манипулират. Изражението на Дейна издаде съчувствие и насмешка. Добре, ще видим как ще се развият нещата. Стана и събра съдовете от масата. Какво се надяваш да постигнеш, като отидеш при Роина и Пит? Не очаквам да узнаем много от тях. Искам да видя отново картината. Малари влезе след Дейна в кухнята. Не се изненада да види книги и там, върху рафтовете в отворения килер, където почти всяка домакиня би подредила продукти. Сигурна съм, че в нея има нещо важно. Продължи тя, докато домакинята миеше съдовете. Посланието и е онзи, от когото е отправено. Преразказа и продължението на историята, както го бе чула от Флин по време на вечерята. Значите са възприели ролите на учителката и закрилника. Такава е теорията. Потвърди Малари. Любопитна съм как ще реагират, когато я споделя с тях. Освен това, Флин би могъл да отвлече вниманието им, за да имам време да разгледам картината и да направя няколко снимки. Възможно е да открия други картини с подобна тематика, би било от полза. Тази сутрин ще потърся нещо за връзките между изкуството и митологията. Дейна погледна часовника си. Трябва да тръгвам. Не е зле трите да се срещнем възможно най-скоро. Да видим до какво ще се добера днес. Излязоха заедно и Малари спря на тротуара. Дейна, мислиш ли, че всичко това е пълна лудост? Разбира се. Обади ми се, когато се върнеш от пик. Атмосферата по пътя бе по-приятна в слънчевото утро. Докато се возеше, Малари можеше да се наслаждава на гледките и те я накараха да се запита какво ли е да живееш на върха на хълм, от който небето изглежда на ръка разстояние, и като на картина се вижда целият свят наоколо. Подходяща панорама за двама богове, помисли си тя, великолепна и драматична, безспорно Роина и Пит бяха избрали мястото не само заради уединението, а и заради неговото величие. След още няколко седмици, когато полегатите склонове почувстват полаха на есента, цветовете щяха да пленяват окото и да карат човек да затей дъх. Сутрин щеше да се спуска мъгла и всички долини и пропасти между хълмовете да потъват в нея като в океан от проблясващи капчици, докато слънцето ги разсее. А къщата щеше да се извисява над всичко това и черният и силует да се откроява върху синевата. Пазител на долината или безмълвен наблюдател. Какво ли бе виждала тази къща година след година през десетилетията? Какви ли тайни знаеше? Въпросът я накара да потръпне от внезапно обзелия ужас. Студено ли ти е? Тя поклати глава и отвори прозореца от своята страна. Изведнъж в колата и се стори задушно. Не, просто ми хрумват страховити мисли. Ако не си готова за това, искам да отида. Не се боя от двама богати ексцентрици. Всъщност, харесаха ми. А и трябва на всяка цена да видя картината още веднъж. Не излиза от мислите ми. В каквато и посока да поемат, винаги се връщат към нея. Хвърли поглед към буйните тъмни гори би ли искал да живееш тук? Не. Заинтригувана, Малари извърна глава към него. Много категоричен отговор. Аз съм социално животно. Обичам да бъда сред хора. Може би на ще му хареса. Флин надникна в огледалото за обратно виждане и видя кучето да провира нос през тесния процеп на прозореца. Клепналите му уши трептяха от вятъра. Не мога да повярвам, че си го взел. Обича да се вози в колата. Малъри се обърна и забеляза блаженото изражение на Мо. Очевидно. Хрумвало ли ти е да подрежеш козината над очите му? Не говори за подрязване. Той се намръщи, докато изричаше думата. Все още не сме уредили въпроса с кастрирането. Забави, докато караха по край оградата на имението и спря да огледа каменните войни от двете страни на портала. Не изглеждат приятелски настроени. Няколко пъти съм спал тук на палатка с приятели от гимназията. Тогава къщата беше необитаема и прескачахме оградата. Влизали ли сте вътре? Няколко бири не можеха да ни вдъхнат достатъчно кораж за това, но се надпреварвахме да фантазираме. Веднъж Джордан твърдеше, че видял някаква жена да върви по парапета. Кълнеше се, че не си измисля. По-късно написа книга за това, така че може би наистина е видял нещо. Джордан Холк, добави Флин. Сигурно си чувала за него. Джордан Холк е писал за Warrior Speak. Нарече я «Фантом в замъка». Чела съм тази книга. Докато надничаше между решетките на портала, по гърба и пробягна тръпка на въодушевление. Разбира се, описанията бяха интересни, но той е страхотен писател. Подозрително изгледа Флин. Джордан Холк е твой приятел от детство. Отрасна тук във Вали. Мисля, че бяхме на 16. Аз, Джордан и брат. Пивахме бира в гората, изпохапани от комари, колкото връбчета, и си разказвахме преувеличени истории за сексуалните си подвизи. Незаконно е непълнолетни да пият алкохол. Окорително отбеляза Малари. Той се обърна към нея и очите му закачливо трепнаха зад тъмните стъкла на очилата. Така ли? Какво сме си въобразявали? Както и да е 10 години по-късно Джордан издаде първия си бестселър, Брат вече управляваше семейната империя, веригата Холмейкърс и се наричаше Брадли Чарлз Вейн, IV Римско. Аз имах шанса да стана репортер на Нью Йорк Таймс. Малъри повдигна вежди, работил си за Таймс. Не, не отидох. Отказах се. Свираме не. Да видим как ще преминем през този портал. Когато понечи да слезе от колата, вратите се отвориха така безшумно, че косъмчетата на тила му настръхнаха сигурно пантите са добре смазани, промърмори той. Явно някой вече знае, че сме тук. Отново се настани удобно зад вулана и потегли. На дневна светлина къщата изглеждаше не по-малко странна и внушителна, отколкото в бурната нощ. Този път не я посрещна великолепния телен, но знамето с ключа се вееше, а в градината сияеха реки от цветя. Струваше и се, че каменните същества в шадраваните са готови да скочат върху всеки неканен посетител не на шега. Никога не съм идвал толкова близо през деня. Флин бавно слезе от колата. Изглежда доста загадъчно. Да, но в добрия смисъл. Страхотна е, прилича на замък върху скала над бурно море. Жалко, че няма ров с вода. Тогава би било съвършено. Почакай да я разгледаш отвътре. Малари вървеше до него, и не се съпротиви, когато хвана ръката й. Трепетът в гърлото я е накара да се почувства като глупаво момиче. Не зная защо съм толкова неспокойна. Прошепна тя и издърпа ръката си от неговата, щом входната врата се отвори. Отвъд високата каса стоеше Роуина. Бе облечена със семпъл сив панталон и широка риза с цвета на горите. Беше с разпуснати коси, боса и без червило, но дори в този небрежен вид изглеждаше екзотично, като чуждестранна кралица на почивка в уединение. Малари забеляза, че на ушите й проблясват диаманти. Каква приятна изненада! Роуина подаде ръката си с множество изящни пръстени. «Толкова се радвам да ви видя отново, Малари. Имате много симпатичен придружител. Флин Хенеси, братът на Дейна. Добре дошли? Пит ще дойде след малко». Довършва телефонен разговор. Покани ги вътре. Флин едва се сдържа да не се ококори, когато огледа флоето Не бих очаквал да видя телефони на такова място. Смехът на Роина прозвуча съвсем тихо, почти като котешко мъркане. Възползваме се от напредъка на технологиите. Елате, ще ви предложа чай. Не искаме да ви създаваме неудобство, заговори Малари, но домакинята махна с ръка. Гостите никога не ни притесняват. Откъде научихте за Warrior Speak, госпожице? Роина грациозно се приближи и го хвана под ръка. Наричайте ме руина. Пит винаги намира интересни места. Много ли пътувате? Да. По работа или за удоволствие? Ако няма удоволствие, какъв е смисълът от работа? Закачливо побутна ръката му с върха на пръста си. Ще седнете ли? Так му сервират чая. Малъри позна прислужницата от първото си посещение. Безшумно внесе количката и се оттегли. С какъв бизнес се занимавате? попита Флин. О, с това онова, различни неща. Мляко! Обърна се тя към Малари, докато наливаше. Мет лимон? Малко лимон, благодаря. Имам много въпроси. Сигурна съм, че имате, както и привлекателният ви приятел. Как предпочитате чая, Флин? Чист. По-американски. А вие с какво се занимавате? Той взе изящната чаша, която Роина му подаде. Погледът му бе съсредоточен и изведнъж стана хладен. Сигурен съм, че знаете. Не сте избрали сестра ми случайно. Проучили сте всичко за нея, както и за мен. Разбира се. Рои насложи и мляко, и мед в своя чай. Вместо да изглежда смутена или обидена, на лицето й се изписа задоволство. Навярно, журналистиката е нещо много интересно. Събиране и разпространяване на толкова информация. Предполагам, че е нужен изключително проницателен ум, за да се справите и с двете задачи. Ето го и пит. Има осанка на генерал. Помисли си, Флин, щом го зърна. Домакинът влезе и се огледа, сякаш преценяваше обстановката на бойното поле, готов да изгради стратегия. Несъмнено, зад приветливата му усмивка се криеше за кален войн. Госпожице Прайс, какво удоволствие е да ви видя отново! Пит хвана ръката й и я поднесе към устните си с жест, който изглеждаше напълно естествен за него. Благодаря, че ни приехте. Това е Флин. Да! господин Хенеси. Очтиво кимна. Приятно ми е. Как сте? Добре. Нашите приятели имат въпроси и опасения, каза Роина и му подаде вече приготвената чаша чай. Естествено. Пит седна. Предполагам, че се чудите дали не сме. Хвърли въпросителен поглед към Роина. Лунатици. Довърши тя и повдигна чиника. Кифлички. А, да, лунатици. Пит си взе една кифличка и пълна лъжичка сметана. Уверявам ви, че не сме, но ако бяхме, бих твърдял същото. За това няма смисъл да ви убеждавам. Кажете ми, госпожице Прайс, да не би да сте размислили относно оговорката ни. Приех парите и ви дадох думата си. Изражението му стана леко шеговито. Да, за някой това не означава нищо. Но за мен означава много. Това би могло да се промени. Намеси се Флин. Зависи от къде идват парите. Нима намеквате, че е възможно да сме престъпници. Руменината, която изби по високите скули на Роина, издаде гняв. Проява на неучтивост е да влезете в дома ни и да ни обвинявате, че сме кръдци. Репортерите не се славят с учтивост, както и братята загрижени за сестрите си. Пит промърмори нещо тихо и неясно и плъзна дългите си пръсти по ръката на Роина така, както човек би успокоил котка, готова да хапе и драска. Разбираме ви, случайно съм вещ в паричните операции. Придобили сме всичко, което притежаваме, по законен път. Не сме нито лунатици, нито престъпници. Кои сте вие? Попита Малари, преди Флин да заговори отново. Откъде сте дошли? Как мислите? Тихо, но предизвикателно попита Пит. Не зная, но според мен вярвате, че сте учителката и войнат, които не са успели да опазят пленените дъщери. Веждите му леко се повдигнаха. Научили сте нещо ново, откакто бяхте тук за първи път ще продължите ли да обогатявате познанията си? Такова е намерението ми. Бихте могли да ми помогнете. Не ни е дадена свобода да помагаме по този начин, но ще ви кажа едно. Били са не само закрилници, а и най-близки приятели на онези, за които са се грижили. И за това отговорността им е още по-голяма. Това е само легенда. Ярките му сини очи се премрежиха, когато се отпусна в креслото си. Разбира се, щом тези неща са отвъд границите на вашето съзнание и вашия свят. Все пак, уверявам ви, че ключовете съществуват. Къде се намира ковчежето с душите? Попита Флин. На сигурно място. Мога ли да видя отново картината? Обърна се Малари към Роина. Бих искала и Флин да я види. Разбира се. Тя стана и ги поведе към стаята, централно място, в която заемаше портретът дъщерите в стъклен плен. Малари усети как Флин затъй дъх, докато се приближаваха заедно към картината. Още по-великолепна е, отколкото си я спомням. Можете ли да ми кажете кой я е нарисувал? Някой. Тихо отвърна Роина, който знае какво е любов и мъка. Някой, който познава малъри. Както и сестра ми, и Зоо и Маккорт. Роина въздъхна. Вие сте циник. Флин при това твърде подозрителен. Но щом сте приели ролята на закрилник, може да ви бъде простено. Не искаме да навредим на Малари, Дейна и Зои, такмо обратното. Нещо в тона и го накара да изпита желание да й повярва. Това, че виждам лицето на сестра си на картината, ме изпълва с тревога. Ще направим всичко възможно, за да не бъде изложена на риск. Разбирам предаността и любовта ви. Достойни са за възхищение и уважение. Няма никаква опасност за нея от мен или Пит. Мога да се закълна. Флин извърна глава, доловил нещо, което не бе изречено но все пак някоя застрашава. Животът е хазарт, бяха единствените думи на Роина. Чаят ви ще истине. Обърна се към вратата, точно когато Пит застана на прага. Навън има голямо куче, което изглежда много нещастно. Флин прие троснатия отговор на жената спокойно, но тази реплика го накара да потръпне. Мое, имате куче. Тонът на Роина внезапно се промени и стана почти детински. Сякаш цялата засия и след миг сграбчи ръката му. Той го нарича куче. Промълви Малари под носа си. Флинн просто я изгледа със съжаление, преди да се обърне към Роина. Обичате ли кучета? Да, много. Мога ли да го видя? Разбира се. Докато запознаваш Роина и пит с на техен риск, аз ще се поусвежа!» Малари нехайно посочи към туалетната. Спомням си къде е. Добре. За първи път, откакто се бяха запознали, домакинята изглеждаше разсеяна. Вече бе хванала Флин под ръка и вървяха по коридора. Каква порода е? Неустановена. Малъри влезе в туалетната и преброи до 10. Бавно, с разтоптяно сърце, открехна вратата и се огледа в двете посоки. Втурна се към стаята с портрета и в движение извади малкия си дигитален фотоапарат. Направи шест снимки на цялата картина и още няколко на отделни участъци. Виновно хвърли поглед към вратата, прибра апарата и измъкна найлонов плик и малък нож. Ушите й бочаха, докато внимателно стъргваше люспици боя в плика. Всичко това трая по-малко от три минути, но под ланите й изби пот. А когато свърши, едва стоеше на краката си. Штом възвърна спокойствието си, излезе от стаята и тръгна по коридора с нехайна походка. Бе поразена от това, което видя навън. Царствената роина седеше на земята – и огромното куче се търкаше в скута й. Тя се кикотеше като момиче. О, страхотен е! Толкова е сладък! Добро момче! Приближи лицето си към Мо и зарови нос в козината му. Опашката му удари по земята като чук. Какъв хубавец! Роуина вдигна поглед към Флин и развълнувано попита. «Той ли ви намери или вие него?» Беше взаимна любов от пръв поглед. Явно двамата любители на кучета вече бяха намерили общ език. Флин пъхна ръце в джобовете си и огледа обширните тревни площи и гори. В такова голямо имение има предостатъчно място за тичане. Бихте могли да имате кучета колкото поискате. Да, разбира се. Роина отново наведе глава и поче само по корема. Често се местим. Пит погали косите й. Колко дълго възнамерявате да останете тук? Когато изтекат трите месеца, ще продължим напред. Къде ще отидете? Зависи. Да, да, Роина отново почеса Мо и се изправи с тъжна въздишка. Късметлия сте, че този добряк е ваш приятел. Предполагам, че сте привързан към него. Разбира се, очевидно е. Може да сте подозрителен и циничен, но куче като него разпознава хората с добри сърца. Да, съгласи се Флин. Мисля, че наистина е така. Надявам се да го доведете, ако дойдете отново. Може да потича. Довиждане, Мо. Мо седна на задните си части и повдигна тежката си лапа с непривично достоинство. Я виж ти, това е нещо ново. Флин примигна, когато Мо позволи на Роина да стисне лапата му. Хей, мал, видя ли? Щом чу името й, Мо завъртя глава и се понесе в спринт към нея. Тя затаи дъх и се подготви да бъде връхлетяна. Роуина извика една единствена неразгадаема дума със спокоен, но властен тон. Мо се спря на сантиметри от краката на Малари, седна и отново подаде лапа. Добре, Малари въздъхна с облегчение. Така е по-добре. Наведе се и хвана лапата на кучето. Ето, че можеш да бъдеш и мил, Мо. Как успявате? Полюбопитства Флин. Имам подход към животните. Нека позная, на какъв език беше това. Галски. Меме. -ме. Странно как Мо разбра команда на Галски. А обикновенно не обръща внимание, когато му се говори на чист английски. Думите не са достатъчни за едно куче. Роуина подаде ръка на Флин. Надявам се и тримата да дойдете отново. Обичаме компания. Благодаря, че ни отделихте време. Малъри тръгна към колата и Мой Гриво заподскача до нея. Щом седна, тя остави чантата си на пода, сякаш за да се освободи от чувството за вина. Роуина се засмя. Но в гласа й се долови тъжна нотка помаха на Мо, който подаде нос през прозореца и се облегна на рамото на Пит, когато Флин потегли. Обнадеждена съм, промълви тя. Не мога да си спомня кога за последен път съм била изпълнена с надежда. Боя се, вече не смея да я изпитвам. Пит обви ръка около раменете й и я притегли към себе си. Не плачи, любов моя. Глупаво е. Ройна на изтри сълза. Да тъгувам за кучето на един непознат. Когато си отидем от дома, Пит застана с лице към нея и повдигна брадичката й. Гласът му бе нежен и задъхан. Когато си отидем от дома, ще имаш сто кучета. Хиляда. Искам само едно. Тя се повдигна на пръсти и докосна устните му със своите. В колата Малери въздъхна дълбоко. Предполагам, че това е израз на облегчение, защото си успяла да направиш снимките. Точно така. Почувствах се като крадец на произведение на изкуството. Трябва да благодаря на Моза това, че отвлече вниманието им. Кажи ми, какво е мнението ти за тях? Изглеждат интелигентни, проницателни и загадъчни, но не мисля, че са луди. Свикнали са да имат пари, много пари. Пият чай от старинни чаши, сервиран от прислужница. Образовани са, изтънчени и с малко снобски маниери. Думът им е пълен с ценни вещи. Тук са от няколко седмици, така че едва ли са поръчали мебелите си от местни фирми. Пренесли са ги от някъде което би могло да се проследи. Смръщи вежди и заудря с пръсти по волана. Тя полудя по мо. Какво? Сякаш се разтопи, щом го видя. Не, че е лишен от чар, но наистина полудя по него. Вътре ми се струваше изключително властна и самоуверена. От привлекателните жени, които осъзнават въздействието си върху околните. Като дамите, които вървят по Медисън Авеню с Чанти Прада или председателстват заседания на управителни съвети в Л.А власт, париум и изтънченост, всичко това в секси упаковка. Разбирам. Значи смяташ, че е секси? Всеки нормален мъж би споделил мнението ми. Но трябваше да видиш лицето й, когато му изкочи от колата. Цялата изтънченост просто изчезна. Засия от радост като дете на коледа. Явно обича кучета. Нещо повече. Не само го галеше и му говореше, както някои жени изразяват обичта си към кучетата – а легна на тревата и започна да се търкаля с него и да се залива от смях. Тогава защо не си вземе куче? Може би Пит не е съгласен. Флин поклати глава. Едва ли мислиш така, по-наблюдателна си. Той би прерязал вените си заради нея. По странен начин успя да накара му да подаде лапа. Всичко беше странно. Безспорно. Аз ще се съсредоточа върху картината, докато някой от нас стигне до нещо ново. Оставям на теб да разкриеш тайните на Роина и Пит. Тази вечер ще правя репортаж за заседанието на Общинския съвет. Какво ще кажеш да се видим утре? Той налага волята си. Той е манипулатор, спомни си думите на Дейна и му хвърли подозрителен поглед. Какво имаш предвид, Пот, да се видим? Разбирай го както искаш. Имам 4 седмици, вече дори по-малко за да открия ключа. В момента съм безработна и трябва да реша с какво да се занимавам, поне в професионално отношение, през останалата част от живота си. Наскоро приключих една връзка, която нямаше бъдеще. Като се има предвид всичко това, ясно е, че нямам време да излизам с когото и да било. Почакай! Флинс спря в една отбивка от криволичещия път и разкопча предпазния си колан. Наведе се, обхвана раменете и я притегли към себе си, доколкото позволяваше колана ти, а устните му ненаситно се впиха в нейните. Гръбнака и премина силна строя, топлина, която изпълни цялото и тяло. Да, наистина те бива в това, успя да каже тя, когато възстанови дишането си. Често практикувам, за да го докаже отново я е целуна. Този път по-бавно, по-дълбоко, докато усети, че цялата затрепери. Просто исках да добавиш това към плюсовете и минусите в уравнението. Следвала съм история на изкуството. Не съм добра по математика. Ела насам. Сграбчи го за ризата, дръпна го рязко към себе си и се предаде на усещанията. Кръвта, костите и главата й нахлу огън. «Щом това означава да бъдеш манипулирана?» Каза си тя. Остави се да те водят, когато пръстите му стиснаха в шепа кичур от косите й, в нея се прокрадна силна тревога, макар и да бе замаяна като от наркотик. Не можем да го направим, но докато изричаше тези думи, издърпа ризата му от колана в отчаян стремеж да докосне плата му. Зная, не можем. Ръката му трескаво потърси токата на предпазния и колан. След малко ще спрем. Добре но първо. Тя придвижи ръката му към гърдите си и простена. Сякаш сърцето изкочи в дланта му. Притисна я и изрече проклятие, когато удари лакътя си във волана. В този миг му, явно готов за боричкане, провря глава между седалките и обсипа и двамата с грубовати ласки. Господи, чудейки се дали да избухне в смях или да изкрещи, Малари повдигна ръка към устните си. Надявам се езикът да е бил твоят. Аз също. Задъхан, Флин се загледа в нея. Косите й бяха съблазнително разрошени, страните зачервени, а устните леко подути от страстните атаки на неговите. Силно перна, мо по носа и му нареди да седне. Кучето се отпусна на седалката и заскимтя, Сякаш го бяха ударили с кол. Нямах намерение да прибързвам. Малъри поклати глава. Аз също. А винаги действам по план. Отдавна не съм опитвал това в кола край пътя. Аз също. Хвърли поглед по посока на жалните звуци от към задната седалка. При тези обстоятелства. Да. По-добре не. Искам да се любим. Отново я притегли към себе си. Да те докосвам. Да усещам движенията ти в ръцете си. Желая те, Малъри. Трябва да помисля. Всичко е толкова сложно. Определено имаше върху какво да помисли, и това бе фактът, че току-що едва не бе разкъсала ризата на един мъж в кола край пътя посред бял ден. Животът ми е в пълен безпорядък, Флин. Мисълта бе толкова потискаща, че пулсът ти е изведнъж отново стана нормален. Каквито и да са плюсовете и минусите, оплесках нещата и трябва да стъпя на крака. Не умея да се справям с сложни ситуации, така че нека успокоим малко темпото. Флин погледна към деколтето на блузата й. Колко малко! Все още не зная. О, не мога да търпя това. Малари се обърна и надникна над облегалката. Не плачи, нали си голямо момче. Разроши козината между ушите на Мо. Никой не се сърди на теб. Говори само от свое име, промърмори Флин. Седма глава. Усещам слънцето топлината и нещо, което тече като тих водопад, спускащ се от златна река. Строите ме обливат, сякаш при кръщение. Долавям ухание на рози, лилии, някакво непознато цвете със силен сладостен аромат. Чувам водата, която игриво се спуска и надига и отново влива в себе си. Всичко това нахлува в мен, както и аз в него, но не виждам нищо друго, освен непроницаема бяла мъгла, като завеса, която не мога да отместя защо ли не изпитвам страх? Към мен се носи вълна от смях. Весел момичешки смях. Полъх на младост ме кара да се усмихвам и смехът напира в гърлото ми. Искам да открия източника му и да се слея с него. Зазвучават гласове, момичешки и весели, като птиче чуроликане. Звуците се появяват и изчезват, усилват се и затихват. Към тях ли се нося или се отдалечавам? Завесата постепенно изтънява. Става съвсем ефирна, като дъжд от копринени нишки, които проблясват на слънцето. Отвъд нея виждам цветове, толкова ярки и наситени, че разкъсват ефирната мъгла и заслепяват очите ми. Лъчите пробягват по лъскави сребърни плочки и изпращат отблясъци към гъсти корони от зелени листа и ярки розови цветове, които не хвърлят сянка. Цветя танцуват в шадравани и спираловидни лихи. Три жени... По-скоро момичета седят край фонтан, от който звучи игрива мелодия. Те са изворът на смеха, който чувам. В скута на едната има малка арфа, а на втората – перо, но се смеят на кученцето в ръцете на третата. Толкова са прелестни. От тях строи покоряваща невинност и изглеждат така съвършени, както градината, в която прекарват слънчевия следобед. В този миг съзирам меча на хълбука на третата девойка. Може би невинни, но и силни. Усещам сила, която сега заискрява във въздуха. И все още не изпитвам страх. Наричат кученцето «Дай армейт» и го оставят да потича край фонтана. Радостният му лай напомня звън на камбанки. Виждам как една от девойките обгръща талията на друга, а третата отпуска глава на рамото на втората. Превръщат се в неразделна триада. Едно цяло от три части, които се радват на новото си кученце и се смеят, докато гледат как то весело се търкаля сред цветята. Чувам ги да изричат имена, които са ми познати от някъде, както и лицата им. В далечината, в сянката на дърво склони, натежали от сочни плодове, виждам двойка в страстна прегръдка. Той е висок и тъмнокос и излъчва сила, която би могла да стане страховита, ако някой разпали у него гняв. Тя е красива и много стройна, но притежава и нещо повече от красота. Двамата са отчаяно влюбени. Усещам неудържимото желание, което гори в мен като пулсираща рана. Нима любовта причинява толкова болка. Тя кара момичетата да въздишат. Някой ден, казват си те с надежда, някой ден и те ще обичат така страстно и романтично, с страх и радост, след и в едно с любимия. Ще познаят вкуса на устните му и трепета от докосването му. Някой ден ние стоим прегърнати, обзети от завист и потънали в блянове. Изведнъж небето притъмнява. Цветовете избледняват. Усещам вятър. Надига се вихрушка от студ и тътенът и отеква в ушите ми. От клоните се откъсват цветове, и венчелищетата им политат като розови куршуми. Сега изпитвам страх. Обземаме ужас още преди да зърна коварния, черен силует на змия, пълзяща по сребърните плочки и сянката, която се прокрадва сред дърветата и високо повдига стъклено ковчеже с черните си ръце. Отекват думи. Притискам ръце към ушите си, за да ги заглуша. Но звучат в съзнанието ми. Запомнете то съдбовен час, в който силата си ще развия аз. Смъртните души от този ден нека спят дълбоко в стъклен плен. Три хиляди години ще отминат и три жени в света ще се родят. Три смъртни три урока ще научат и тяхната съдба ще предрешат. Отворят ли в срок златните ключалки, душите ще освободят. Миг повече, и те ще изгорят. Трите златни ключа изковавам и в ръцете на съдбата ги предавам. Вятърът отихва и въздухът застива. Там, на сребърните плочки, лежат трите девойки с затворени очи. Държат се за ръце. Трите части на едно цяло. А до тях е стъкленото ковчеже с прозрачни стени, обковани с олово по ръбовете и три златни ключалки отпред. Вътре танцуват топли сини сияния, които се удрят в стените, безпомощни като пеперуди, затворени в стъкленица. Ключовете са разхвърляни наоколо. Виждам ги и избухвам в плач. Малари все още трепереше, когато отвори вратата на Зои. Дойдох веднага, що можах. Трябваше да изпратя Саймън на училище. По телефона ми се стори разтревожена. Какво? Дейна все още не е дошла. Предпочитам да го споделя наведнъж и с двете ви. Приготвих кафе. Чудесно. Зоо сложи ръка на рамото й и я побутна към едно кресло. Аз ще го донеса. Все още изглеждаш задъхана. Насам ли е кухнята? Да. С въздишка на благодарност, Малари се отпусна и разтри страните си. Как мина срещата ти с Флин онази вечер? Какво? О, прекарах приятно. Отпусна ръце и се загледа в тях, сякаш са чужди. Без кучето ми се стори почти нормален. Това сигурно е Дейна. Аз ще отворя. Не ставай. Зоо и забърза от кухнята към входната врата, преди Малари да се изправи. «Добре, къде е пожарът?» Попита Дейна и смръщи ноздри, доловила познат аромат във въздуха. «Кафе? Не ме карай да моля за чаша две. Ще го донеса. Постой при Малъри». Тихо добави Зои. Дейна се отпусна на един стол, нацупи усни и втренчи поглед в домакинята. «Изглеждаш ужасно». «Благодаря». «Хей, не очаквай да те разцелувам» след като ме измъкна от леглото и едва успях да изпия едно кафе. Освен това с облегчение забелязвам, че когато станеш от сън, външността ти не е толкова съвършена. Какво има? Малари вдигна очи, когато Зои донесе под нос с три големи чаши кафе. Сънувах нещо. Аз също. Мисля, че беше свързано с пайк от Бъфи, вампирът убиец и огромен шоколад, но ти се обади и прекъсна съня ми. Дейна, Зои поклати глава и седна на облегалката на креслото на Малари. Кошмар ли беше? Не, поне. Не. Веднага, щом се събудих, напечатах всичко. Стана и взе от масата няколко листа. Никога до сега не съм запомняла сън с такива подробности. Описах го, защото се боях, че ще забравя някой от тях. Но едва ли. По-лесно ще бъде, ако двете просто прочетете записките. Подаде им напечатаните страници, взе своята чаша и застана до остъклените врати за верандата. «Ще бъде още един прекрасен ден», каза си тя. Започваше поредният слънчев летен ден, с ясно небе и топъл бриз, в който хората щяха да ходят по улиците на града и да се наслаждават на хубавото време, докато изпълняват нормалните си ежедневни задължения в нормалния свят. А Малари никога нямаше да забрави свистенето на вятъра от съня си и внезапния вледеняващ студ. Господи! Разбирам какво те е разтърсило толкова, ясно е от какво е породено. Флин ми разказа за посещението ви в къщата вчера. Видяла си отново картината и тя просто се е запечатала в подсъзнанието ти. Страховито е. Зоо и стана, приближи се към Малари и разтри раменете й. Нищо чудно, че си толкова разстроена. Радвам се, че ни се обади. Не беше просто сън. Аз бях там. Малари задържа чашата си с две ръце, за да ги стопли. И се обърна. Влязох в онази картина. Добре, скъпа, успокой се. Дейна вдигна ръка. Твърде много се вживяваш, това е. Понякога ярките сънища наистина са обсебващи. Не очаквам да ми повярвате, но ще изрека на глас това, което не излиза от главата ми, откакто се събудих. Спомняше си, че когато се бе събудила, потръпваше от студ, а в ушите й отекваше свистенето на ужасяващата ви хрушка. Бях там. Усещах мириса на цветя и топлината, а после студа и вятъра. Чух писъците им. Затвори очи и у нея се надигна паника. Долових заплахата, витаеща във въздуха. Думите продължиха да звучат в съзнанието ми, след като се събудих. Бяха на галски, но ги разбирах. Нима е възможно. Просто си решила, че... Не! Енергично поклати глава и погледна Золи. Знаех, когато се разрази буря и всичко полудя, чух трите момичета да викат на баща си, чията Ирсин. Татко, помогни ни тази сутрин, проверих значението. Но го знаех. Откъде? Дълбоко си поедах. Имената им са Венора, Нинян и Кайна. Как е възможно да ги зная? Върна се до креслото и отново седна. Най-сетне бе споделила това, което я тързаеше и изпита облегчение. Пулът ти се успокои, както и гласът ти. Толкова се страхуваха. В един миг бяха просто млади момичета, които си играят с кученце в съвършен и спокоен свят, а в следващия човешкото в тях бе изтръгнато, страдаха, а не можех да сторя нищо, за да им помогна. Не зная какво да мисля за това, каза Дейна след миг. Опитвам се да разсъждавам логично. Картината те привлече силно още от първия миг. Знаем, че легендата е келтска. Изглеждаме като трите девойки, което ни кара да се идентифицираме с тях. Откъде знае Галски? Откъде знае имената им? Дейна се намръщи над кафето си. Ще ви кажа още нещо, което зная. Силата, която е заключила душите им, е огромна и ненаситна. Тя не иска да успеем. Ковчежето и ключовете, прекъсна я Зои. Видяла си ги. Знаеш как изглеждат. Ковчежето е просто и много красиво стъклено, солове обков, висок извит капак и три ключалки отпред. Ключовете са същите като на логото на поканите и герба на знамето. Малки са, не по-дълги от 6-7 см. Все още има много неясноти, отбеляза Дейна. Щом ключовете са били там, защо са ги скрили? Защо просто не са ги дали на когото трябва? И край на играта. Не зная. Малари потърка слепоочията си. Трябва да има причина каза, че знаеш и имената, с които те са наричали двамата влюбени в сянката на дървото, напомни и Дейна. Роина и Пит. Малари отпусна ръце. Роина и Пит, повтори тя. И те не успяха да предотвратят това, което се случи. Стана светкавично. Въздъхна дълбоко. Ето кое е най-странното. Аз вярвам във всичко това. Зная колко налудничаво звучи, но искрено вярвам. То се случи. Преминах отвъд завесата на сънищата и сцената се разигра пред очите ми. Трябва да открия ключа. На всяка цена трябва да го открия. След сутрешното съвещание, на което бе хапнал понички и се бе наложило да дава обяснение на разгневена репортерка, защо статията и за есенната мода е била съкратена наполовина, Флин се оттегли в офиса си тъй като екипът му се състоеше от по-малко от 30 души, сред които и напориста 16-годишна авторка на тинейджерска рубрика «Гневът на един от тях бе голям проблем». Прегледа съобщенията си, прочете материал за нощния живот във Вали, одобри две снимки за следващия брой и провери какви са приходите от реклами. Чуваше звън на телефони и дори през затворената врата до слуха му достигаше тракане на клавиатури. Радиото над шкафа пръщеше и бръмчеше а звукът на телевизора, едва сместен между книгите върху една лавица, бе изключен. Прозорецът му бе отворен и отвън нахлуваше шум на автомобили и ритъм от твърде усилена стереоредба. В съседното помещение често се затръшваха врати. Рода, която съставяше колоната за светски клюки и мода, все още изливаше гнева си. Без да наднича през стъклената преграда, си представяше как хвърля стрели по негов адрес. Тя, както и повече от половината персонал, работеше в редакцията, откакто той бе дете и мнозина все още смятаха диспеч за вестник на майка му или дори на дядо му. Понякога това го изпълваше с негодование, друг път с отчаяние, а имаше и моменти, в които просто го караше се усмихва. Не можеше да реши как да реагира този път. Единственото, което Рода го бе накарала да изпита, бе неувереност. Най-добре бе да не мисли за нея – а да доизглади старта си за заседанието на Общинския съвет, на което бе присъствал предишната вечер. Предложение за подмяна на светофарите до Централния пазар и дебати за бюджета и нуждата от ремонт на тротуарите на главната улица. Идеята за инсталиране на таксови апарати на паркингите – с цел да бъдат събрани средства за този ремонт, бе родила разгорещен спор. Флин направи всичко възможно да придаде на материала пикантен привкус, без да нарушава журналистическата етика и обективност. Диспеч не бе Дели Планет, но и той не бе Пери Уайт. Никой не желаеше да се държи с него като с началник. Дори без честите избухвания на рода не бе сигурен дали някой от екипа, дори самият той, вярва, че вестникът е под негово ръководство. Сянката на майка му, Елизабет Флин Хенеси Стил, бе твърде дълга. Дори името й хвърляше сянка. Разбира се, че я обичаше. През повечето време, дори я харесваше. В тинейджерските му години бяха имали чести спречквания, но винаги я бе уважавал. Не можеше да не изпитва уважение към една жена, която с еднаква увереност управляваше и живота и бизнеса си. Не можеше да не и се възхищава за достоинството, с което се бе оттеглила от този бизнес, макар и да го бе стоварила върху плещите на сина си, който бе поел бремето с неохота беше се отървала от всичко, включително и от нахални репортери като Рода, за което Флин и завиждаше. Рода нервничеше и губеше времето си, вместо да работи. Нарочно го дразнеше. Не си струва да се ядосваш, каза си той. Денят не е подходящ да й показваш кой командва, но скоро щеше да настъпи подходящ момент. Бе съсредоточен върху оформянето на статията си в колони, когато влезе Дейна дори не си направи труда да почукаш или поне дискретно да надникнеш през вратата преди да нахълташ. Не съм нахълтала. Трябва да поговоря с теб, Флин. Тя се настани на един стол и огледа офиса. Къде е Мо? Днес е наказан в задния двор. Аха! Не е зле да отидеш при него за малко след обед. Бихте могли да стъкмите нещо за вечеря, докато се прибера. Разбира се. Слушай, денят ми започна ужасно. Имам главоболие – а трябва да довърша оформлението на тази статия. Дейна нацупи устни и го изгледа изпитателно. Руда пак е вдигнала скандал. Не я гледай. Сопна и се Флин, преди да извърне глава към преградата. Ще стане още по-злобна. Флин, защо просто не я уволниш? Прекалено дълго търпиш изблиците й. Работи за диспетч от 18 годишна. Това е доста време. Благодаря, че се отби да ми даваш съвети как да се справям с персонала си. Но съм заед. Дейна спокойно изпъна дългите си крака. Този път здравата те е в бесила, а подяволите. Шумно въздъхна и издърпа чекмеджето на бюрото си, което държеше опаковка на Алгин. Справеш се добре тук, Флин. Да, да, промърмори той и извади от друго чекмедже бутилка вода. Стига, говоря сериозно. Добър си в работата си, колкото лис. В някои отношения дори по-добър, защото приемаш препоръки. Освен това пишеш по-добре от всеки в екипа си. Прикова поглед в нея, докато преглъщаше таблетката. На какво дължа тези комплименти? Изглеждаш съсипан. Мразеше да го вижда истински нещастен. Сърдит, объркан, разгневен, да, но не и си израз на отчаяние в очите. Плезънт вали не може без диспеч, а диспеч не може без теб. Но може без рода и тя го знае. Обзалагам се, че това е кара да без нея. Така ли мислиш? Думите й му донесоха утеха. Имам предвид причината за държането й. Обедена съм. По-добре ли се чувстваш? Да. Флин затвори бутилката и я прибра. Благодаря. Второто ми добро дело за днес. Прекарах един час с Малери и още 20 минути в умуване, дали да ти обадя или да си остане между нас момичетата. Ако сте си говорили за прически, месечен цикъл или голямата разпродажба в търговския център, по-добре да остане между вас. Престани с машкарското си пренебрежение, или нищо няма, да. Каква разпродажба? Прочети обявата в утрешния брой на диспетч. Какво става с Малари? Добър въпрос. Сънувало е нещо, но не вярва, че е било сън. Дейна му преразказа разговора им, преди да извади от чантата си своето копие от записките на Малари. Тревожа се за нея, Флин, а започвам да се тревожа и за себе си, защото почти успя да ме убеди, че е права. Замълчи за минута прочете написаното два пъти, а след това се облегна назад и се загледа в тавана. Представи си, че наистина е права. Гласът ти издаде раздразнение. Говориш като мълдър и искаш аз да вляза в ролята на скали. Става дума за богове, магия и пленени души. Обсъждаме вероятностите, всяка от които трябва да бъде проверена. Къде е тя сега? Каза, че отива в галерията, за да потърси нещо във връзка с картината. Добре, значи се придържа към плана. Не си се виждал с нея? Не, но ще се видим днес. А ти открили нещо? Попаднах на няколко нишки. Добре, нека се срещнем от дома до вечера. Обади се на Зои, а аз ще кажа на Мал. Когато видя намръщеното изражение на Дейна, той се усмихна. Ти ме потърси, сестричке. Вече съм замесен. Наистина съм ти задължена за това. О, Сладурче, всяка възможност да направя нещо зад гърба на унази кукла нацистка е добре дошла за мен. Все пак тот предпазливо се огледа наляво и надясно, преди да отвори вратата на офиса, който по-рано бе принадлежал на Малари, а сега бе владение на Памела. Господи, какво е направила с моя офис? Истинско куштунство, нали? Тот артистично потръпна. Сякаш някой е повърнал върху антика от времето на Луи 14 римско. Доволен съм единствено, че тя вижда тази грозота всеки път, когато влезе. Помещението бе препълнено. Извитото бюро, масите, столовете и двете канапета се бореха за място върху килима на крещящи червени и златисти шарки. По стените бяха окачени картини в сложно гравирани позлатени рамки, а всяка равна повърхност бе отрупана с сувенирни котийки, стъклени статуетки и какво ли не. Малъри забеляза, че по-отделно всеки от предметите е малко съкровище. Струпани в толкова ограничено пространство, обаче, напомняха за много скъпа гаражна разпродажба. Как успява да свърши нещо тук? Има роби и покорни слуги Мен, Ернестин, Джулия Франко. Симон Легре седи на трона си и дава заповеди. Късметлийка си, че се измъкна, Мал. Може би. Все пак бе мъчително да влезе през входната врата на сградата, в която вече нямаше място за нея. Нямаше представа къде е мястото й. Къде е тя сега? Обядва в клуба. Тот погледна часовника си. Имаш два часа. Не ми е нужно толкова време. Трябва ми списък на клиентите, каза тя и се отправи към компютъра на бюрото. О, нали не си решила да измъкваш клиенти изпод красивия й нос, чудо на пластичната хирургия? Не. Хеме, идеята не е лоша но не. Опитвам се да разкрия автора на една картина. Трябва да разбера кой от клиентите купува творби в подобен стил. После ще запиша файловете за картини с митологическа тематика. Подяволите сменила е паролата. Мое! Използва твоята парола. Не. Моя. Поклати глава. Написа си я на лист, да не я забрави като предишните две пароли. Случайно видях бележката. Обичам те, Тот. Извика Малари, докато я въвеждаше. Заслужавам ли да ми кажеш за какво е всичко това? Разбира се, но първо трябва да поговоря с няколко души. Бързо копира на дискета списъка на клиентите с подробни сведения за тях. Кълна се, че няма да използвам информацията за нищо незаконно или неетично. Много жалко. Това я е накара да се засмее. Извади от чантата си разпечатка на една от дигиталните снимки на картината. Позната ли ти е тази творба? Не, е, но има нещо в стила. Точно така нещо в стила. Не мога да отгадна чия е, но съм виждала някъде други произведения на този художник. Отвори друг файл и сложи нова дискета. Ако си спомниш, обади ми се по което и да е време на денонощието. Толкова ли е спешно? Ако не изживявам някакъв период на лудост, би могло да се окаже. Има ли нещо общо с ма? Ф. Хенеси, върху материал за вестника ли работиш? Малари ококори очи. Откъде ти хрумна? Онази вечер са ви видели да вечеряте заедно. Чувам всичко, добави тот. Не е свързано с него, поне не пряко. И не, не работя за вестника. Познаваш ли Флин? Само в сънищата си. Симпатяга е. Е, може би отново ще изляза с него. Не желаях да започвам нова връзка, но изглежда става точно това. Целувки. Няколко. Оценка. Максимална. Секс. Почти но здравият разум надделя. По дяволите, освен това е забавен, интересен и толкова ловък манипулатор, че не усещаш как започваш да играеш по свирката му. Острумен е и ми се струва изключително упорит. Явно е съвършен. Имам ли шанс с него? Съжалявам, приятел, но може би ще го запазя за себе си. Извади дискетата, затвори всички документи и изключи компютъра. Мисията е изпълнена без жертви. Благодаря, Тод. Обвира ръце около врата му и звучно го целуна. Трябва да се залавям за работа върху това. Върна се в апартамента си и прекара по-голямата част от деня в преглеждане на информацията, отсяване и елиминиране, докато успя да състави сравнително кратък списък. Преди да тръгне към къщата на Флин, го бе свела до 30% от клиентите на галерията. Дейна вече бе там, когато пристигна. Вечеряла ли си? Не. Малари предпазливо се огледа за му. Забравих. Всичко е наред. Поръчали сме пица. Флин изведе му на разходка. Имаш ли нещо против, че му разказах съня? Не, вече го въвлякохме в тази игра. Добре, настанявай се. Ще пийнем вино. Току-що бе седнала, когато пристигна Зои заедно с Саймън. Надявам се, че няма проблем. Не можах да намеря детегледачка. Нямам нужда от детегледачка, заяви Саймън. Аз имам. Зои сложи ръка на рамото му. Има домашно записане. Ще се намери ли някое удобно кътче? Донесох оковите. Дейна му намигна. Ще го затворим в тъмницата. Какво ще кажете да го мъчим, а после да го нахраним с пица? Вече сме. Мога да хапна пица. Прекъсна майка си Саймън и нададе вик, когато му се втурна в къщата през задната врата. Ао, какво голямо куче! Саймън, не дей! Но момчето и кучето вече се боричкаха, привлечени от взаимна любов от пръв поглед. Хей, hey, Флин, виж кого ни е довела Зои. Трябва да го караме да напише домашното си. Отдавна ми се иска да поизмъчвам някого. Ти сигурно си, Саймън. Аха! Страхотно куче, господине. Кучето се казва Мо, а аз съм Флин. Зои, ще позволиш ли на Саймън да заведе Мо в задния двор и да потичат като луди? Добре, 20 минути, Саймън, и после залягаш над учебниците. Супер! Ето там, отзад каза му Флин. Отвън има топка, цялата в дръскотини и лиги. Обича да я хвърля, а ти да му я носиш обратно. Много смешно. Отбеляза Саймън. Да вървим, мо. Пицата, каза Дейна, когато на вратата се позвани. Да го повикам ли? Обърна се тя към Зои. Не, току-що изяде три порции спагети. Флин бъди кавалер. Плати за пицата. Защо винаги трябва да се правя на кавалер? хвърли поглед към Малари и се усмихна. Ето защо. Дейна наседна на пода с нова тетрадка в скута. Нека бъдем организирани. Като библиотекар държа на това. Зои, налей си вино. Всеки ще разкаже какво е открил или измислил от последната ни среща до сега. Аз не успях да намеря много. Зои извади папка от платнената си турба. Но напечатах записките си. Добро, момиче, Дейна със задоволство взе папката и посегна към първата котия спица, когато Флин остави двете на масата. Умирам от глад. Да започваме с новините. Той седна на дивана до Малари, повдигна брадичката й и я целуна дълго и страстно. Здравей, Господи! Аз няма ли да получа същото? Обърна се, когато чу въпроса на Зои и се наведе към нея, но тя се засмя и леко го побутна. По-добре да се задоволя с вино ако Флин е свършил с целувките. Заговори се странно. Почакай да си поема дъх. По-сериозно. Строго нареди Дейна. Вече знаем преживяването на Мал. Ето напечатаните и записки, които ще добавя към информацията, събрана до сега. Имам още. Малъри си взе парче пица от котията и я сложи върху картоне на чинийка. Списък от клиенти на галерията, които са купили или проявили интерес към творби с класическа или митологическа тематика. Освен това започнах да търся подобен стил, но това ще отнеме време. Реших утре да се обадя на тези хора по телефона. Мога да помогна, предложи Зои. Хрумна ми, че може би трябва да издирваме произведения, в които ключът присъства като мотив. Добра идея. Съгласи се Малари и откъсна парче от хартиените кърпи, които служиха за салфетки. Имам няколко оговорени срещи, но ще ги отложа. Прегледах напътствията. Дейна повдигна чашата. Можем да извадим някои ключови фрази и да търсим места с подобни имена. Например, пеещата богиня. Не попаднах на нищо, наречено така, но би могло да бъде име на магазин или ресторант. Не е лошо, каза Флин и си взе второ парче пица. Имам още новини, но продължи едва след като хапна залък и отпи глътка вино. Въведох в интернет трите имена, които Малъри е чула в съня си. Нинян се среща на няколко места. В някои легенди така се нарича магиосницата, която е пленила Мерлин в Кристалната пещера. В други това е името на майка му. Но когато написах заедно с другите две, имах сполучливо попадение в сайт за езотерика и божества. Там прочетох версия на легендата, в която трите дъщери са назовани точно с тези имена. Така се казват. Едва ли смяташ, че съвпадението между имената от Сънями и тези, които си открила... Е случайно. Не, колебливо каза Дейна. Но не е ли възможно да си влязла в същия сайт и трите имена, просто да са се запечатали в съзнанието ти? Не, щях да ги напиша и да ги запомня. Никога не съм ги чувала преди онзи сън. Добре, Флин докосна коляното й. Първо ще ви кажа, че не намерих никакви сведения за транспортиране на мебели до Уориърс Пик, както и за клиенти на фирма за превоз записани под името Триад. Трябва да са ги пренесли там по някакъв начин. Възрази Дейна. Не е станало с магическа пръчка. Просто излагам фактите. Агенцията за недвижими имоти също не е уредила това. До момента не съм попаднал на никаква следа как Роина и Пит са се озовали в пик. Не твърдя, че няма такава. Побърза да обясни той, преди Дейна да го прекъсне. Просто не се натъкнах на нея по логически път. Предполагам, че трябва да опитаме по-нелогически. Флин се усмихна на Зои. Права си. Но остава още една логическа стъпка, която може да се направи. Кой от познатите ми е сериозен колекционер на творби на изкуството, когато бих могъл да използвам като източник? Семейство Вейн. Позваних на стария си приятел брат. След няколко дни пристига тук. Брат ще дойде във Вали? Попита Дейна ще поеме ръководството на местния магазин на Makers. Наследил е страста на предците си към изкуството. Описах му картината, доколкото можах. Още преди да свърша, той ми каза заглавието. Дъщерите в стъклен плен. Не, не може да бъде. Не съм чувала за нея. Мала стана и нервно закрачи и стаята. Кой е художникът? Не се знае със сигурност. Не е възможно, продължи Малари. Такъв велик талант, а да не е известен. Би трябвало да съм виждала и други негови творби. Може би не. Брат казва, че никой не знае много за този художник. Дъщерите в стъклен плен е видяна за последен път в частен дом в Лондон. Къщата, в която се е намирала, според всички сведения, е била разрушена при бомбардировките през 1942, 8 глава. Малари не излезе от апартамента си цели два дни. Ровеше се в книги. Провеждаше телефонни разговори и изпращаше писма по електронната поща. Струваше и се глупаво да поема в десетки различни посоки и като отправни точки да изслужат само предположения. Далеч по-добре е да се довери на технологията и систематичната логика. Не можеше да живее и дори да мисли сред безпорядък. Затова се провалих като художник, каза си тя, докато внимателно поставяше етикет на поредната папка. Изкуството истинското творчество изискваше известно влечение към загадъчното и вродена способност за оцеляване сред хаос. Поне такова бе нейното мнение. Умение човек да изпитва и разбира десетки различни емоции едновременно. Освен това, безспорно бе необходим и талант да се изразят тези емоции върху платно. На нея и липсваше дарба, докато създателят на дъщерите в стъклен плен я притежаваше в изобилие. Картината в Warrior Speak – или друга творба на художника бе пътят. Вече бе убедена в това. Защо винаги се връщаше към нея? Защо в съня си бе влязла в нея? Защо бе избрана да открие първия ключ, ако не заради познанията си и връзките си в художествените среди? В напътствията се казваше да се огледа наоколо. Но дали ставаше дума за обстановката около нея в съня или за тази около картината? Отвори папката и отново разгледа разпечатките на снимките. От какво бяха заобиколени трите дъщери спокойствие и красота, любов и страст и заплахата всичко да рухне, но и средството да бъде възстановено каза си тя. Ключва въздуха сред клоните на дървото и във водата. Сигурна бе, че няма да улови своя ключ от въздуха или да го намери скрит в короната на някое дърво. Какво означаваше това? И кой от трите бе нейният? Твърде елементарно. Може би, може би първо трябваше да надникне дълбоко в себе си и да прецени чувствата, породени от картината, емоционалната и интелектуалната си реакция. Където богинята пее, мислено си повтори тя, стана от бюрото и неспокойно закрачи. В съня и никой от момичетата не пееше. Но шортенето на водата във фонтана напомняше за музика. Може би имаше нещо общо с фонтана. Може би ключът във водата бе неният. От два дни се въртя в кръг, помисли си тя с тревога. Вече й оставаха само три седмици. Сърцето й подскочи, когато чу отчетливо почукване на стъклото. От другата страна стоеше мъж с куче. Малери инстинктивно прокара пръсти през косите си, хванати на две на три на конска опашка. Беше без грим, а сутринта дори не си бе направила труда да се преоблече и все още бе по помощния клин и тениска, с които бе спала. Изглеждаше не просто зле, а вероятно ужасно, Както не бе изглеждала никога в живота си. Когато отвори вратата, бе сигурна, че и Флин забеляза това, защото я изгледа с загриженост и каза: Скъпа, трябва да излезеш за малко. Почувства как на лицето й се изписа тъга. Заета съм. Работя. Виждам. Флин погледна материалите върху масата в трапезарията, старателно събрани на купчини, красивата кана за кафе и порцелановата чаша. Имаше няколко малки кутии за моливи кламери и етикети, всичките от еднаква червена пластмаса. Стъклена тежест за книги на разноцветни ивици притискаше няколко напечатани страници. Под масата имаше котия, в която тя навярно събираше всичко, свързано с проекта, с който бе заета в момента и на следващата сутрин отново я отваряше. Стори му се удивително, че дори когато работи сама в дома си, се старае да поддържа ред. Мо докосна крака и с носа си и се подготви за скок. Малари вече познаваше тази поза и вдигна ръка. Долу, нареди тя, му се подчини, макар и с неохота. За награда го потупа по главата. Нямам никакви. Не изричай думата, предупреди Ефлин. Когато чуе за храна, полудява. Хайде, навън е страхотно. Хвана ръката й. Ще се поразходим. Работя. А ти защо не си на работа? Защото след 6 часа предпочитам да прекарвам времето си извън офиса. След 6... Малари сведе поглед към часовника и едва сега се сети, че сутринта не го бе сложила на ръката си. Това бе още един знак, че съвършено подреденият и живот е излязал от релси. Не знаех, че е станало толкова късно. Ето защо имаш нужда от разходка. Свежият въздух ще ти се отрази добре. Може би, но не мога да изляза така. Защо? Защото съм по пижама. Не прилича на пижама, но спя с тези дрехи и няма да изляза с тях. С разрошени коси и без грим. Няма изискване за официално облекло, когато отиваш да разходиш кучето. Но Флин имаше майка и сестра и знаеше, че е безсмислено да убеждава една жена в това. Ако все пак искаш да се преоблечеш, ще почакаме. Беше си имал работа с доста жени и бе готов да чака от 10 минути до цяла вечност. За жените преобличането за излизане бе като ритуал и той нямаше нищо против него. Можеше да поседи отвън на верандата и, докато му си играе наоколо, да нахвърля идеи за статии в бележника си. Според него, всяка минута свободно време трябваше да бъде оползотворена за нещо. Дори ако то бе взиране в далечината, докато мислите му се носят накъдето ги отвее вятърат. Този път посоката, в която се понесоха, бе какво да стори, за да накара Малари отново да се озове в обятията му. Но реши, че е по-добре да впрегне енергията си в работа. Скоро брат щеше да се завърне във Вали и диспетч трябваше да отрази това събитие, като публикува подробен материал за семейство Вейн и Холмейкърс, история на рода и компанията, лицето и при днешната економическа обстановка и плановете и за бъдещето. Сам щеше да напише тази статия и да съчетае професионалния с личния си интерес, точно както с Малъри. Започна да нахвърля нещата, които вече знаеше за нея и чертите, които бе забелязал до сега. На първия ред написа думите: Росокоса, умна, красива. Хей, добре е като за начало, каза той на Мо. Имало е причина да изберат точно нея. И тази причина със сигурност е свързана с личността й, с това, което е или не е организирана, с богато въображение не бе срещал друг човек, който да притежава и двете качества. Неумъжена, безработна, ха! Биха могли да публикуват статия за около 30 годишните несемейни жители на Вали. Как да намериш партньор в един малък американски град? Ако я възложеше на рода, може би тя отново щеше да му проговори. Вдигна поглед, когато с крайчеца на окото си усети движение и видя Малари да върви към вратата на верандата. Не й бе отнело толкова време да се преоблече и гримира, колкото бе очаквал. Изправи се и хвана моза на Шиника преди кучето да се втурне към нея. Изглеждаш страхотно, Охаеш още по-добре. Дано не се наложи да се преобличам отново. Малари се наведе и потупа мопо Никакви скокове. Какво ще кажеш да отидем с колата до реката? Ще го пусна да тича на воля. Не би могла да отрече, че умело бе успял да превърне разходката с кучето в любовна среща толкова умело, че тя осъзна това едва когато седяха на одеяло край реката и хапваха пържено пиле, докато му гонеше катерички и лаеше. Но нямаше от какво да се оплаче. Въздухът бе хладен и свеж, а слънцето вече се снишаваше на запад. Щом се скрие зад възвишенията, небето щеше да добие сив оттенък и да стане още по-хладно. Ако останеха докато изгреят звездите, щеше да се наложи да облече тънкото яке, което бе взела от кога не бе съзерцавала звездите. Беше се съгласила да дойдат тук, но сега се питаше дали ще има полза от това кратко разсейване или мислите ще станат още по-объркани. Не обичаше да стои затворена от дома, нуждаеше се от контакт с хора, от разговори, шуми движение. Тази потребност я караше да осъзнава, че трябва отново да стане част от трудещите се жители на града. Дори и да получеше един милион долара в края на тази странна игра, Трябваше да работи само за да влага енергията си в нещо полезно. Трябва да призная, радвам се, че ме измъкна от къщи. Ти не си язовец. Флин пъхна ръка в пакета за още едно бутче и когато видя израза на недоумение, изписан на лицето й, продължи. Ти си социално животно. Дейна, например, е по-скоро язовец. Ако я оставиш сама, седмици наред ще стои в дупката си ще се рови в книги и ще се налива с кафе, докато и хрумне да излезе на чист въздух. Аз бих полудял за ден-два. Имам нужда от зареждане. Както и ти. Прав си. Как успя да прозреш това толкова скоро? Скоро е относително понятие. През последната седмица прекарах толкова часове в мисли за теб, колкото не съм посвещавал на друга жена за година. Доста отдавна не съм мислил за жена, ако те интересува. Не зная дали ме интересува. Всъщност, да, Поправи се тя. Защо не споменаваш за ключа и не питаш какво съм открила? Защото ти е писнало от това. Ако имаше желание да говориш за него, до сега сама щеше да повдигнеш въпроса. Не си срамежлива. Отново си прав. Защо ме доведе тук, извън града? Тихо е. Гледките са прекрасни. Нама му харесва. А съществува и малка вероятност да те видя гола върху това одеяло. Нищожна. Все пак ще опитам късмета си. На боде с пластмасова вилица парче картоф от салатата, която бяха купили от заведение за бързо хранене. Освен това, исках да видя дали брат вече се е нанесъл. Погледна отвъд малката река към старата двоетажна къща на отсрещния бряг. Изглежда, не е. Той ти липсва. Този път ти си права. Малъри откъсна стрък трева и вяло го плъзна между пръстите си. И аз имам няколко приятелки от колежа. Бяхме много близки и мислехме, че винаги ще бъде така, но се разпиляхме. И сега се виждаме най-много веднъж в годината. Чуваме се по телефона и си пишем по електронната поща, но не е същото. Липсват ми. Липсва ми приятелството ни и телепатията, която възниква между хора, прекарващи дълго време заедно. Често отгатвах мислите им. И с теб ли беше така? Почти. Флин протегна ръка и заигра с краищата на косите й, както тя състръка трева. Но се познаваме от деца. Не обичаме да водим лични разговори по телефона, може би защото и двамата с брат прекарваме по-голямата част от работния си ден в служебни обаждания. Електронната поща е нещо друго. Джордан е цар в това отношение. Срещнах се с него за около 90 секунди веднъж, когато раздаваше автографи. В Питсбърг, преди около 4 години. Тъмнокос красавец с опасен блясък в очите. Падаш ли си по опасни типове? Този въпрос я накара да избухне в смях. Флин седеше върху овехтялото одеяло и кротко хапваше пържено пиле, докато голямото му глупаво куче лаеше по катеричка, която бе на 3 метра от земята сред клоните на едно дърво. Изведнъж той я е повали по гръб, тялото му притисна нейното и смехът секна. Устните му бяха опасни. Глупаво бе от нейна страна да забрави това. Колкото и спокойно, и шеговито да се държеше привидно, в него бушуваше буря, която я е връхлетя, преди да успее да потърси подслон. Без да се замисли, тя я остави да бушува и онази съкровена част от нея, която никога не бе дръзвала да разкрие, сега излезе на показ. Бе готова да се отдаде на внезапния порив. Е, как е? Промълви той и невероятните му устни се впиха в шията й. До тук добре, вдигна глава и я погледна. Сърцето му подскочи. Долавям нещо много силно тук. Нещо голямо. Не мисля. Напротив, последва гневен изблик, породен от неочаквано нетърпение. Защо се опитваш да отричаш? Самият аз не съм отчаян колкото теб. Не искам да използвам точно тази метафора, но е като щракване на ключ в ключалка. Чух това щракване по дяволите. Надигна се и прокара треперещи пръсти през косите си. А не съм готов за него. Тя се изправи и трескаво приглади предницата на ризата си. Смутена бе, защото гневът му и се струваше едновременно вбесяващ и възбуждащ. Мислиш, че аз искам да го чуя. Точно сега имам предостатъчно грижи и бести да се въртиш в съзнанието ми. Трябва да открия първия ключ. Щом разреша тази загадка, искам да си намеря работа, но не каквото и да е. Искам. Какво? Какво искаш? Не зная. Мала ли стана? О нея се бе надигнала ярост, причината за която не можеше да назове застана с лице към къщата отвътре реката и скръсти ръце. А до сега винаги съм знаела какво искам. За разлика от мен, той също стана, но не отиде при нея. Не бе сигурен какво напира в него. Гняв, желание или страх, но бе така разтърсващо, че не смееше да я докосне. Вятърът играеше с косите й, както преди малко пръстите му. Облакът от златисти кадрици бе като свален от картина. Изглеждаше толкова крехка и съвършена така, в полупрофил на светлината на залязващото слънце, чието лъчи очертаваха с огнени контури върховете на западните възвишения. Единственото, за което някога съм бил абсолютно сигурен, че желая, осъзна той си ти. Малари хвърли поглед към него, почувствала нервно свиване в стомаха. Не си въобразявам, че съм единствената жена, с която си искал да спиш. Не си. Всъщност, първата беше Джоули Риденбекер. Бяхме на 13 години и желанието ми беше задоволено. Сега се шегуваш с това? Не, казвам самата истина. Приближи се към нея и продължи да говори с тих глас. Желаех Джоули, доколкото знаех какво означава това на 13. Беше силно и неудържимо и изпитах известна наслада. Пожелавал съм и други жени в живота си. Дори обикнах една и благодарение на това зная каква е разликата между физическото желание и това, което изпитвам към теб. Ако исках само секс, не бих се ядосал. Едва ли имам някаква вина за гнева ти? Намръщи се, Малари. Вече не изглеждаш ядосан. Винаги, когато съм сериозно разгневен, се държа разумно. Това е проклятие. Взе топката, която Мо бе оставил до краката му и я хвърли със силен замах, ако мислиш, че е удоволствие да можеш да разбираш и двете страни в един спор и да преценяваш аргументите им, повярвай ми, ужасно е. Коя беше тя? Флин свира мене, взе топката, след като моя върна и отново я хвърли. Няма значение, бих казала, че има. Все още означава нещо за теб. Просто не се получи. Добре, време е да се прибирам. Малари се върна до одеялото, застана на колене и започна да събира остатъците от импровизирания пикник. Възхищавам се на това умение. На дарбата на жените да се преструват на безразлични. Обясни той и за пореден път хвърли топката във въздуха. Тя ме напусна. Или аз отказах да тръгна с нея. Зависи от гледната точка. Бяхме заедно почти година. Работеше като репортер за местна радиостанция. После започна да води предаване през уикенда, а по-късно вечер. Беше добра и споровете ни за влиянието, и стойността на пресата и електронните медии бяха изключително възбуждащи. Възнамерявахме да се оженим и да се преместим в Нью-Йорк. Проблемът бе в преместването. Тя получи предложение от станция там и замина. Аз останах. Защо остана? Защото съм скъпаняк, като Джордж Бейли. И топката като ракета не разбирам. Джордж Бейли се е отказал от мечтите си за пътувания и приключения и е останал в родния си град, за да спаси старата банка. Не съм Джимми Стюарт, но диспеч се оказа моята стара банка. Вторият ми баща се разболя. Майка ми прехвърли част от отговорностите на главен редактор на мен. Предполагах, че е временно, докато Джо отново стъпи на крака. Но лекарите го посъветваха да се премести някъде, където зимите не са толкова студени, и майка ми се съгласи. Освен това, имат право да се порадват на пенсионерските си години. Тя заплаши, че ако не поема вестника, ще го закрие, а майка ми никога не говори празни приказки. Засмя се на сила и отново хвърли топката. Уверявам те, че така. Или някой от семейство Флин ще ръководи диспеч. Или няма да има диспеч. Майкъл Флин Хенеси. Помисли си Малари. Значи името Флин бе наследство на рода му. Що ме знаела, че ти искаш нещо друго? Беше категорична, усмихна се той. Можех да зарежа всичко и да замина с Лили за Ню Йорк. Целият персонал на редакцията щеше да остане без работа. Половината от тези хора, а може би повече, нямаше да бъдат наети от онзи, който реши да основе нов вестник. Тя знаеше, че ще избера да остана. Огледа топката в ръката си, завъртя я и бавно добави: Всъщност никога не е харесвала Лили. Флин, той отстъпи пред нетърпеливите подскоци на Мо и повдигна топката. За да не ме сметнеш за слаб и жалък, държа да изтъкна, че исках да замина. Тогава обичах Лили, но не толкова, че да се откажа от всичко тук, а тя ми постави ултиматум. Явно не ме е обичала достатъчно, защото замина, без дори да ми даде време да уредя нещата. Истината е, че помежду ви не е имало истинска любов. Помисли си Малари, но не го изрече на глас по-малко от месец след като се установи в Нью йорк се обади за да развали годежа ни. Трябвало да се съсредоточи върху кариерата си. А една сериозна връзка носела много стрес, особено когато двама души живеят в различни градове. Даде ми свобода да се срещам с други хора и да продължа живота си. А тя щяла да бъде венчана за кариерата си. След 6 месеца се омъжи за изпълнителен директор на NBC News и се издигна в иерархията. Постигна това, което искаше аз също. Отново се обърна към Малари. Изражението му бе спокойно, а погледът на зелените му очи бе ясен, сякаш за тях никога не бе горяла ярост. Майка ми се оказа права, колкото и да ми е неприятно да го призная. Мястото ми наистина е тук и се занимавам с това, което искам. Фактът, че си го разбрал, говори много повече за личността ти, отколкото което и да е от двете неща. За последен път хвърли топката. Накарах те да изпитваш съжаление към мен? Не. Въпреки че бе прав. Накараме да изпитвам уважение. Малари се приближи и го целуна по бузата. Мисля, че си спомням лили от радиото. Червено коса е, нали? Малко забата. Точно тя. Има носов и провлачен говор. Флин се наведе и отвърна на целувката й. Радвам се, че го каза. Благодаря. Мо се върна при тях с топката. До кога може да издържи така? Попита Малари цяла вечност или докато ръката ми омалее. Тя рит на топката. Стъмнява се, каза Малари, когато мой гриво се отдалечи. Трябва да ме откараш от дома. Или да откарам мол дома. А ние. Това повдигане на вежди и присвиване на устни издава, че имаш нечисти помисли. Щях да предложа да отидем на кино. Не, друго се канеше да кажеш. Напротив. Случайно имам програмата на кината в жапката, ако искаш да я прегледаш. Отново разговаряха непринудено и тя изпита желание да го разцелува, този път приятелски. Но вместо това се включи в играта, която бе започнал. Имаш екземпляри от вестника в колата, защото си негов собственик. Може би е така, но оставям на теб да избереш филма. А ако се спра на някой за изкуството с субтитри, тогава ще страдам мълчаливо. Вече знаеш, че в момента не дават такива филми в местния киноцентър, нали? Позна. Хайде, Мо, скачай в колата. Расейването от загадката и проблемите за една вечер наистина и се бе отразило добре. На сутринта Малари се чувстваше по-бодра и оптимистично настроена. Вълнуващо бе да изпитва интереси и влечение към един мъж със сложен характер. Наистина е сложен, помисли си тя. За нейна изненада се бе оказал такъв, след като първото й впечатление бе, че е напълно предсказуем. Това го превръщаше в още една загадка за разрешаване. Не можеше да отрече штракването, за което бе заговорил. Защо да го отрича? Не бе от жените, които гледат на интимните отношения като на игра. Беше предпазлива. Затова трябваше да разбере дали влечението е само физическо или нещо повече. Загадка номер 3. Реши тя и продължи търсенето. Първото телефонно обаждане сутринта доведе до смайващо откритие. Миг след като затвори, започна трескаво да прелиства учебниците си по история на изкуството. Вратата на къщата на семейство Вейн бе широко отворена. Цяла армия мускулести мъже внасяха или изнасяха мебели и съндъци. Само като ги гледаше, Флин почувства болка в гърба. Спомни си онзи уикенд преди години, когато той и Джордан се бяха нанесли в общ апартамент. Тогава двамата с помощта на брат бяха качили диван, тежък колкото мотор Хонда, по стълбите до третия етаж. Такива времена бяха, помисли си Флин. Слава Богу, че свършиха. Мо скочи през задната врата на колата и без да чака покана, се втурна право в къщата. Чу се трясък и рогътня. Докато тичаше след него, Флин можеше само да се моли да не е направил на пух и прах някоя от антиките на семейство Вейн. Господи, наричаш това котре, беше преди година. Флин погледна стария си приятел, който в момента бе обект на интереса на Мо и сърцето му сякаш запя. Съжалявам за... Лампа ли беше? Брат погледна на трошените стъкла на пода. Беше до преди минута. Добре е голямо момче. Долу. Вън, Мо. Ти Тичай да хванеш заека. В отговор му нададе лай и профуча през вратата. Какъв заек? Онзи, който живее във фантазията му. Здравей! Флин пристъпи напред и под краката му изхрущяха стъкла. Прегърна приятеля си. Добре изглеждаш. За костюмър. Кой е костюмар? Не приличаше на такъв, с износените джинси и работната риза. Все още бе строен и енергичен. Златното момче на фамилията Вейн, принцът в семейството, който с еднакво настървение даваше наставления на строителни работници и председателстваше заседания на управителния съвет. Може би първото му доставеше повече удоволствие. С нощи наминах, но беше пусто. Кога пристигна? Късно. Да се махнем от тук, за да не пречим. Предложи брат, когато хамалите внесоха поредния товар. Посочи с палец към кухнята. Къщата винаги бе обзаведена с мебели от корпорацията на Вейн и често бе посещавана от отговорни лица. Сега тя бе думът на семейството във Вали и Флин и я познаваше толкова добре, колкото собствения си дом. Кухнята бе преобзаведена, откакто бе влизал там, за да взема бисквити, но гледката през прозорците отвъд терасата бе все същата. Гори вода и хълмове, издигащи се в далечината. Някои от най-съкровените спомени от детството му бяха свързани с тази къща, както и с сегашния и собственик. Брат наля кафе и поведе приятеля си към терасата. «Как се чувстваш отново от дома?» Попита Флин. «Все още не мога да кажа», Странно, може би. Облегна се на парапета и се загледа в пейзажа. Всичко бе същото. Или нищо. След малко отново се обърна. Движеше се с лекота, свикнал с телослужението си. В големия град бе качил няколко килограма, но нямаше нищо против това. Русите му коси бяха потъмнели с годините, а тръпчинките на бузите му сега приличаха по-скоро на бръчки. За негово облегчение. Имаше уловно сиви очи под прави вежди. Погледът им често изглеждаше сериозен, дори когато на лицето му се появяваше усмивка. Флин знаеше, че те разкриват истинското му настроение. Когато очите на брат се усмихваха, радостта му бе искрена, както сега. Радвам се да те видя отново, негоднико. Не мислех, че някога ще се върнеш за постоянно. Аз също. Нещата се променят, Флин. Предполагам, че така е писано. Нещо ме измъчваше от няколко години. Накрая осъзнах, че е носталгия. Какво става с теб, господин главен редактор? Добре, надявам се, че ще се абонираш за вестника. Ще уредя това. Добави Флин с усмивка. Слагаме хубава червена котия до пощата на всеки абонат. Ще получаваш сутрешния брой около 7 часа. Запиши ме. Обещавам. В замяна искам интервю от Брадли Чарлз Вейн четвърто римско, възможно най-скоро подяволите. Дай ми време да се устроя, преди да вляза в кожата си на влиятелен бизнесмен. Какво ще кажеш за понеделник? Ще дойда при теб. За Бога? Станал си също като Кларк Кент. Или по-лошо, като Луис Лейн, без страхотните крака. Не зная какви са ангажиментите ми за понеделник, но ще се обадя на секретарката си да те вмести. Добре, какво ще кажеш да пинем по бира до вечера? Нямам нищо против, как е семейството ти? Мама и Джо живеят щастливо в Феникс. Всъщност имах предвид онази сладорана Дейна. Нали няма отново да започнеш да сваляш сестра ми? Смущаващо е. Има ли си приятел? Не, няма. Все още ли е девствена? Флин се намръщи. Млъква и вейн. Обичам да те дразня. Брат въздъхна, вече напълно спокоен и доволен, че си е у дома. Въпреки, че е забавно, не за това ти се обадих да дойдеш. Има нещо, което мисля, че би искал да видиш. Поразмишлявах, след като ми каза в какво са се забъркали Дейна и приятелките й. Знаеш нещо за онези хора в Warrior Пик? Не, но зная доста за изкуството. Ела, в голямата приемна е. Тък му я разтоварвах лично, когато чух колата. Тръгна по терасата, заобикаляща цялата къща и сви по края гъла, зад който имаше двойна остъклена врата, срезбована до грама. Голямата приемна без висок таван, извит балкон и камина от зеленикав гранит с дъбови кантове. Имаше място за два дивана, единият в средата на стаята, а другият уютенъгъл, удобен за разговори на саме. През широк свод се влизаше в онази част на помещението, където бе пианото, на което брат бе прекарвал дълги часове в досадни упражнения. Там, подпряна на стената на втора камина, бе картата. Флин почувства, че му се завива свят. Господи, мили Боже, озаглавена е след магията. Купих я на търк преди около три години. Помниш ли, споменах ти, че съм я избрал, защото едната от жените прилича на Дейна. Не съм обърнал внимание. Винаги подхвърляш шеги за сестра ми. Флин приклекна и разгледа картината отблизо. Не разбираше от изкуство, но въпреки това би се заклел, че е рисувана от същата ръка, сътворила платното в Warrior's Peak. Тук нямаше радост и невинност. Тоновете бяха тъмни, внушаващи печал. Единствената светлина, съвсем бледа, сияеше от три стъклени ковчега, в които спяха три жени. С лицата на сестра му, Малари и Зои. Ще се обадя на един човек. Флин се изправи и извади мобилния си телефон. Веднага трябва да види това. Девета глава. Не обичаше да я карат да бърза, особено без обяснение за причината. Вярна на принципа си, Малъри измина пътя до къщата на семейство Вейн без да пришпорва колата си. Имаше много грижи, а малката разходка сред природата щеше да й даде възможност да въведе ред в хаотичните си мисли. Освен това обичаше да кара по криволичещия път по край реката под шарената сянка на дърветата, която образуваше причудливи тъмни и светли петна върху асфалта. Ако можеше да рисува, би изследвала нещо толкова просто и същевременно интересно като редуването на сенките и светлината върху едно затънтено шосе. Ако можех да рисувам, помисли си тя стъга. Мечтата й да стане художник бе неосъществима, въпреки уроците и дългогодишното изтарание. Но някой друг със сигурност владееше това изкуство до съвършенство. Трябваше да се свърже с Дейна и Зои преди да тръгне. Те бяха нейните партньорки в работата, а не Флин, Общуването с него бе допълнително удоволствие. Нещо като аксесуар, каза си Малари. Привлекателен, интересен, секси аксесуар, а тя обожаваше аксесуарите. Ако мислите и продължаха в същата посока, нямаше да стигне до нищо полезно. Изключи радиото, за да не я разсейва. Трябваше да открие Дейна и Зои и да им каже за находката си. Може би, когато изречеше на глас това, до което се бе добрала, тя или другите щяха да разшифроват смисъла му. Защото в момента нямаше представа какъв би могъл да бъде. Инстинктивно усещаше, че е важно, дори съдбовно. Ако не бе самият отговор, със сигурност бе камъче по пътя към него. Сви по алеята към имота. Нямаше нито портал, нито ограда. Семейство Вейн бяха достатъчно богати, за да си го позволят. Запита се, защо не бяха купили Warrior's Peak – вместо да строят къща край реката, близо до града. Що ме зърна, разбра какъв е отговорът. Беше красива, дървена постройка. Производител на изделия от дърво едва ли би купил каменна или тухлена сграда. По-скоро би създал дом, който е образец за изяществото на продуктите на компанията. Бе червеникаво златиста на цвят, с медни парапети, добили зелен цвят с годините. И от двата етажа стърчаха множество тераси. Покривът бе начупен с 5-6 върха, чието симетрично разположение придаваше хармония на всичко. Градината имаше естествен облик, подходящ за панорамата и архитектурата на къщата, но Малари бе сигурна, че мястото на всеки храст, дърво и цвете е внимателно предвидено. Одобряваше старателното проектиране и изпълнение. Спря до камион на фирма за превоз на мебели и миг преди да слезе, чувесел лай. О, не и този път! Вече знае какъв е номерът приятел. Пъхна ръка в котията на пода до себе си и извади голяма кучешка бисквита. Когато му опря грозната си Моцуна на стъклото, Малари го спусна. Мо, хвани бисквитката. Хвърли я е толкова далече, колкото можеше. Докато кучето тичаше, тя скочи от колата и се втурна към къщата. Браво! Флин я посрещна на входната врата. Бързо освоявам. Вече се убедих в това. Малари Прайс, брат Вейн. те. добави Флин, като завуалирано предупреждение, когато видя закачливия блясък в очите на приятеля си. А, е, не мога да те опрекна. Все пак, радвам се да се запознаем, Малари. За какво говорите? Мъжки приказки. Каза Флин, наведе се и я целуна. Съобщавам новините на брат. Ще дойдат ли Дейна и Зои? Не. Дейна е на работа, а с Зои не можах да се свържа. Оставих съобщение и на двете. За какво става дума? Сама ще видиш. Какво ще видя? Караш ме да дойда тук. Не, че не ми харесва. Обърна се тя към брат. Имате чудесна къща, но ме измъкна от къщи без обяснение, а бях заета. Факторът време, тогава да не го губим. Прекъсна я Флин и я поведе към голямата приемна. Извинете за безпорядъка. Днес правя голяма подмяна брат Рит на парче от щупената лампа. Флин ми каза, че сте управител на художествената галерия. Доскоро бях. О, каква прекрасна стая! Спря се, впечатлена от голямото пространство. Липсваха картини, скулптури, понаситени цветове и пишни материи. В такова помещение си заслужаваше да бъдат поставени произведения на изкуството. Ако имаше свобода и неограничен бюджет, би го превърнала в изложбена зала сигурно нямате търпение да разопаковате багажа си, да се настаните и... Господи! Бе поразена, щом зърна картината. Внезапното откритие накара кръвта и да закипи. Трескаво потърси очилата си и коленичи пред нея, за да я разгледа внимателно. Цветовете, замахът, техниката и дори четката бяха същите като на другата картина. Същите три централни фигури. След открадването на душите, заключи тя. Те са тук в ковчежето върху пиедестала на преден план. Боже мой, вижте как светлината сякаш пулсира зад стъклените стени. Дело на гении. На заден план са двата силуета от първата картина, този път обърнати в гръб. Напускат, прогонени са и всеки момент ще преминат през мъглата. Отвъд завесата на сънищата. Ключовете. Прихвана косите си отзад с ръка и се вгледа съвсем отблизо. Къде са ключовете? Ето ги. Висят на веришка в ръката на жената в гръб. Три ключа. Тя е пазителката. Нетърпелива да види още подробности, Малари извади малка лупа със сребърна дръжка. Носи лупа в чантата си. Отбеляза брат с удивление. Да. Флин се усмихна глуповато. Нали е страхотна? Съсредоточена върху картината, тя не обърна внимание на забележките по своя адрес и надникна през увеличителното стъкло. Да, да, имат същата форма. Не са загатнати, както на другата картина, а се открояват. Вече не са само символ, а факт. Ключовете са у нея. Свали лупата и леко се отдръпна назад за цялостен поглед. Сянката на злодея все още е сред дърветата, но по-далеч. Едва се забелязва. Изпълнил е замисъла си, но наблюдава. Може би злорадства. Кой е той? Полюбопитства брат. Тихо. Остави я да работи. Малари прибра лупата в калъфа и, и обратно в чантата си. Толкова тъжна картина. Толкова скръп в светлината, осанките на двамата, които пристъпват към мъглата, лицата на основните фигури изглеждат ведри, но не са. Това, което издават, е празнота. А светлината в ковчежето навява отчаяние. Печално и изключително. От същия художник ли е? Попита Флин. Разбира се, не е ученик или подражател. Но това е само мое мнение. Малари седна на пети. Аз не съм авторитет. Опитва се да скромничи, каза си той. Мисля, че нямаме нужда от по-авторитетно лице от теб и брат. Бе забравила за брат и изведнъж се изчерви от срам. Почти прегръщаше картината, коленичила пред нея, като пред икона. Извинявайте. Все още на колене, вдигна поглед към него. Овлякох се. Бихте ли ми казали откъде се здобихте с тази творба? От един търг в Нью Йорк. Малка галерия, Бандърби. Чувала съм за тях. А художникът неизвестен. Вижда се само част от подпис, всъщност инициал. Прилича на Р или П, следвано от символ, на подобяващ ключ. Малъри се наведе към долния ляфъгъл. Поискахте ли сведения за епохата и автентичността? Разбира се, 17 век. Стилът изглежда по-съвременен, но са проведени изследвания. Щом сте чували за бандърби, навярно знаете колко държат на прецизността. Да, зная. Освен това, поръчах да бъде тествана от независими специалисти. Така постъпвам винаги. Добави брат. Резултатите съвпаднаха. Имам теория, заяви Флин, но Малари му даде знак да замълчи. Мога ли да ви попитам защо я купихте? Бъндърби продават на доста високи цени, а и авторът е неизвестен. Една от причините беше приликата на момичето в средата с Дейна. Това бе само част от истината. Първо ме привлече цялостното и въздействие, а после вникнах в детайлите и... Поколеба се и плъзна поглед по картината. Чувствайки се глупаво, свираме не. Не мога да обясня. Просто поисках да я притежавам. Да, разбирам. Малари свали очилата си, сгъна ги и внимателно ги пъхна в кълъфа. Разбрах, че Флин ви е казал за картината в Ориер Спик. Да, казах му. И когато видях тази, реших. Шешете. Потупа Флин по коляното и протегна ръка нагоре, за да й помогне да стане. Сигурно е серия. Има и друга картина, представляваща сцена преди първата, след втората или между двете. Но съм убедена, че са три. Числото три е неизменно. Три ключа, три дъщери. Ние сме три. Е, вече станахме пет, изтъкна брат. Но съм съгласен с вас. Съгласи се с мен, когато казах абсолютно същото преди половин час. Промърмори Флин. Това е моята теория. Съжалявам. Този път Маларит го потупа по ръката. Всичко се върти в главата ми. Почти различавам парчетата от мозайката, но не разбирам какво означават. Не мога да ги сглубя. Имате ли нещо против да седнем? Не, разбира се. Брат веднага я хвана под ръка и я поведе към единия от диваните. Да ви донеса ли нещо за пиене? Имате ли Бренди? Знае, че е рано, но чувствам нужда да пие малко. Ще намеря. Когато брат излезе от стаята, флин се настани до нея. Какво има мал? Изведнъж пребледня. Мъчително е. Отново хвърли поглед към картината и затвори очи, за да сдържи сълзите си въпреки че ми се струва необяснимо, изпитвам болка, когато ги гледам. Видях как се случи Флин. Почувствах това, което ги сполетя. Ще я скрия. Не, не дей. Хвана ръката му и допират и донесе от теха. Това е силата й. Каква ли е третата? И кога? Какво кога? Малър поклати глава. Доколко си склонен да приемеш неща, които изглеждат невъзможни. Започвам да се питам, доколко самата аз мога да ги приема всичко ли разказа на брат? Да. Флин се загледа в нея и усети, че има нещо, което тъй в себе си и не смее да изрече. Можеш да му имаш доверие, Малари, както и на мен. Въпросът е дали вие двамата ще ми повярвате, когато споделя какво открих тази сутрин и какво означава то според мен. Навярно, приятелят ти учтиво ще ме разкара от тук и ще залости вратата след мен. Никога не гоня красиви жени от дома си. Уверия брат, когато донесе чаша Бренди. Подаде я и седна до масичката с лице към нея. Давай и пресуши я. Малари направи точно това, изпивайки Брендито на един дъх, сякаш доза лекарство. Жалко е да се похабява истински Наполеон, така нехайно. Благодаря. Разбира от Бренди, каза той на Флин. Руменината и бързо се върна. За да й даде време напълно да дойде на себе си, брат. Побутна приятеля си с лакът. Как успя да привлечеш вниманието на жена от класа с толкова изтънчен вкус? Накарах да я е събори на земята и да не й позволява да стане. По-добре ли си, Мал? Да, въздъхна тя. Значи картината е от 17 век. Абсолютно сигурно ли е? Да. Тази сутрин открих, че оназив Warrior's Peak е от 12, вероятно по-рано, но не и по-късно, ако си го узнала от Пити Роуина заговори Флин. Не, узнах го от доктор Стенли Бауър от университета в Филаделфия. Той е експерт и мой личен познат. Изпратих му спици боя от картината. Как успя да ги вземеш? Полюбопитства Флин. Страните й поруменяха още повече, но този път не от брендито. Прочисти гърлото си и нервно заигра с закопчалката на чантата си. Остъргах ги, когато отидохме там миналата седмица докато вие смо отвличахте вниманието им. Беше абсолютно нередно и неетично, но го направих. Страхотно. Тонът на Флин издаде искрено възхищение. Значи или експертите на брат грешат, или твоят, или пък ти се лъжеш, че двете картини са нарисувани от един и същи човек. Или... или всички експерти са прави. Аз също. Малари отмести чантата и отпусна ръце в скута си доктор Бауър би могъл да направи по-подробни и задълбочени изследвания за установяване на годината, но не е възможно да е сбъркал с цели пет века. Разгледах и двете картини отблизо. Позовавайки се на всичките си познания, твърдя, че са нарисувани от една и съща ръка. Зная колко е налудничаво, но вярвам в това. Художникът, който е създал портрета в Уориер Спик през 12 век, е нарисувал и другия 500 години по-късно. Брат отмести поглед към Флин, изненадан, че приятелят му не ококори очи и не се засмя. Лицето на Флин имаше сериозен и замислен израз. Искаш да повярвам, че моята картина е нарисувана от художник, който е бил на 500 години? Мисля, че дори на повече. Много повече. И предполагам, че е рисувал по памет. Е, и сега ли няма да ме изгониш? Попита Малъри. Според мен и двамата твърде много сте се вживели в фантазиите си. Това е романтична и трагична история, която няма нищо общо с реалността. Не си видял другата, дъщерите в стъклен плен. Не, но съм чувал за нея. Според всички сведения е била в Лондон по време на бомбардировките и там е била унищожена. Най-вероятно, унази в пик е копие. Не, мислиш, че съм твърдоглава? Може би понякога, призна Малари но не и сега. Освен това не съм от хората, които фантазират. Поне доскоро не бях. Насочи вниманието си към Флин и гласът и издаде нетърпение. Флин, всичко, което казаха, когато бяхме при тях с Дейна и Зои, е абсолютно вярно. Още по-удивително е онова, което премълчаха. Роина и Пит, учителката и войнат, те са двата силуета на заден план и на двете картини. Те са тук в реалността, и картините са нарисувани от някого от двамата. Вярвам ти. Въздъхна с облегчение, въпреки че и се струваше наивно Флин да е приел думите и за истина. Не зная какво означава това или с какво може да ни бъде полезно, но съм била избрана, именно защото мога да го узная и да повярвам в него. Ако не намеря ключа или дейна и Зои не открият своите след мен, онези три души ще страдат затворени в ковчежето за вечни времена. Той протегна ръка и погали косите й. Няма да го допуснем. Извинете. Зои се поколеба, преди да влезе. Едва устоя на изкушението да докосне лъскавата каса на вратата или да свали обувките си и да се плъзне боса по гладкия пот. Изпита желание да се втурне към прозорците и да се наслади на всяка гледка. Хората отвън ми казаха да дойда тук. Хеме, флин, Мотеркаля, нещо, което прилича на мъртва риба. Подяволите. Връщам се веднага. Зои, брат. Флин хукна навън. Докато се изправеше, брат усети, че краката му се подкосяват. Ушите му заглъхнаха от внезапно нахлулата в главата му кръв и едва позна гласа си, когато заговори. Заповядайте. Седнете. Да ви донеса ли нещо? Не, благодаря. Извинявай, малари. Тръгнах веднага, щом чух съобщението ти. Какво има? Не зная. Брат мисли, че не съм с всичкия си и не го опреквам. Това е нелепо. Инстинктивно готова да защитава. Зои забрави за красотата на къщата и естествения чар на домакина. Свенливата усмивка изчезна и лицето й доби смразяващ израз, когато застана до малари. Ако сте казали нещо подобно, не само грешите, а изключително грубо от ваша страна. Всъщност, не съм изрекал тези думи а и не знаете какви са обстоятелствата. Не е нужно. Познавам Малари. Ако сте истински приятел на Флин, не бихте я разстроили. Моля за извинение. Откъде се бе взел този суховат, надменен тон? Брат усети, че говори като баща си. Той няма вина, Зои. Уверявам те. Не зная дали съм разстроена или по-скоро задачена. Малари отмести косите си назад, стана и посочи към картината. Трябва да видиш това. Зоуи се приближи. След миг сложи ръка на гърдите си. Господи, очите й се насълзиха. Толкова е красива. И тъжна. Връзва се с другата. Как се е озовала тук? Малъри обви ръка около талията й. Защо мислиш така? Това са трите дъщери след. Магията или проклятието? В ковчежето има сини сияния, точно както го описа ти, оценя ти. И е същото. Същото. Не зная как да се изразя като че ли двете са част от поредица картини, нарисувани от един и същи човек. Малари хвърли поглед назад към брат и повдигна вежди. Експерт ли сте? Обърна се брат към Зои. Не. Равнодушно отвърна тя, без дори да го погледне. Фризьорка съм, но не съм глупава. Не исках да ви засегна. Разбирам от намеци. Това ще ти помогне ли да откриеш ключа, Малари? Не зная, но означава нещо. Имам дигитален фотоапарат в колата. Мога ли да направя няколко снимки? Заповядай. Брат пъхна ръце в джобовете си, когато Малъри забърза към вратата и го остави насаме с Зои. Сигурна ли сте, че не искате нещо за пиене? Кафе? Не, благодаря. Вижте, не следя тази история от началото. Започна той. Все още не съм напълно в течение. Сигурна съм, че Флин ще ви обясни всичко, което трябва да знаете. Зои, прекоси стаята, излезе на терасата под претекст, че иска да нагледа Малари и се възползва от възможността да се наслади на красивата панорама. Какво ли би било да може да застава тук, винаги когато пожелая да погледа реката, светлината и хълмовете? Бих се чувствала свободна, предположи тя. И спокойна. Малари току-що сподели, че вярва, че пленените дъщери съществуват в реалността. В някаква реалност и че хората, с които сте се запознали в Warrior Peak, са на няколко хиляди години. Тя се обърна с лице към него и дори не мигна. Щом вярва в това, значи има основателна причина. Има ми достатъчно доверие, за да го приема за истина. И на мен ли ще кажете, че не съм с всичкия си? На лицето му се изписа раздразнение. Не съм ми казал това. Няма да го кажа и на вас. Но го мислите. Каквато и стъпка да направя, все се оказва погрешна. Това, че бъркате стъпките, не е проблем за мен. Едва ли скоро ще танцуваме заедно. Къщата ви ми харесва. Благодаря. На мен също. Зои, купувала съм доста неща от Холмейкърс. Цените са изгодни и съм доволна от обслужването в местния магазин. Радвам се да го чуя. Надявам се, че не планирате големи промени там. Но не бих имала нищо против малко разнообразяване на сезонните стоки. Съндъчета за цветя, лопати за сняг, градински мебели. Усните му трепнаха. Ще го имам предвид. Не би било зле да назначите още две касиерки за съботите, защото на касата винаги се образува опашка. Приемам забележката. Започвам собствен бизнес и наблюдавам как стават нещата. Салон ли ще откривате? Да, решително отвърна тя, въпреки че стомахът ти се бе на топка. Оглеждах подходящи помещения, преди да получа съобщението на Малари да дойда тук. Защо Малари все още не се връщаше? Може би ентусиазмът ти се бе изпарил, след като бе възвърнала спокойствието си. Зои не знаеше за какво да разговаря с мъж, който живее в такава къща и участва в управлението на огромен национален конгломерат, ако това е думата за подобна компания. Във Вали? Какво? А да. Търся помещение в града, не желая да бъде в големия търговски център. Мисля, че развиването на бизнес тук е важно, а и искам да работя близо до дома си заради сина си. Имате син. Брат хвърли поглед към лявата й ръка и въздъхна с облегчение, когато не видя венчал на халка. Това не обягна на золи. Изправи гръб и гордо вдигна глава. Да, Саймън е на 9 години. Извинявайте, че се забавих толкова. Каза Малари, когато влезе. Флин е вързал мол за едно дърво отстрани. Къпе го смъркуч, но няма особена полза. Мокри го миризмата не изчезва. Каза да попитам дали ти се намира излишен шампуан или сапун. Ще измисля нещо. Можеш да започнеш със снимките. Малари нагласи фотоапарата и изчака, докато стъпките му заглъхнат. Твърде много богове край нас, прошепна тя на Зои. Моля, Брадли Чарлз Вен четвърто римско чар като неговия удря една жена право в хормоните. Външността е генетично заложена, почти сумтя зои. Характерът и маниерите се развиват. Явно на него се е паднал доста голям дял от гените на красотата. Мала ли свали апарата? Оставих те с впечатлението, че ме е разстроил. Не беше така, наистина. Може би. Но е арогантен сноп. Така ли? Язвителният тон на Зоо я накара да примигне. Не съм забелязала това. Не мисля, че Флин би поддържал приятелство с човек, който може да бъде наречен сноп. Дали е арогантен, все още не мога да преценя. Зои разтърси рамене. Сблъсквала съм се с този тип мъже. За тях е по-важно да изглеждат добре, отколкото да бъдат човечни. Както и да е, мнението ми за него не е важно. Важното е картината. Съгласна съм. Това, което каза, че се връзва с другата. Мисля, че е вярно и че има поне още една трябва да я открия. Нещо в тях или свързано с тях ще ме насочи към ключа. Най-добре е отново да се заловя с книгите. Искаш ли помощ? Ако имаш възможност. И аз тръгвам. Трябва да свърша едно-две неща, но после ще дойда. Докато носеше шампуана, брат чу запалване на кола. Застана до прозореца и мислено изруга, когато видя Зои и Малари да потеглят. Струваше му се, че здравата е оплел конците. Обикновено не отблъскваше жените от пръв поглед, но и обикновено въздействието им не го връхлиташе със силата на огромен юмрук. Имайки предвид това, предполагаше, че може да бъде оправдан, че не се бе представил в най-добрата си светлина. Слезе на долния етаж и се върна в голямата приемна, вместо да излезе навън. Загледа се в картината така, както я бе съзерцавал на търга и безброй пъти, след като я бе купил. Би платил всяка цена за нея. Това, което бе казал на Малъри и Флин, бе вярно. Беше я купил, защото е великолепна и завладяваща, и заради приликата на едно от лицата с приятелката му от детинство. Но друго лице от картината го бе привлякло толкова силно, че се бе почувствал замаян. От пръв поглед се бе влюбил до полуда в това лице, лицето на Зои. Струваше му се странно един образ от картина да му въздейства така. Чувствата му бяха още по-сложни сега, когато бе разбрал, че тази жена съществува. Не престана да мисли за това, докато привеждаше къщата си Фред, както и по-късно, когато двамата с Флин се качиха на хълма и седнаха на оградата на Уориер Спик. Отвориха по една бира и се загледаха в екзотичния силует на фона на мрачното небе. Някои от прозорците светеха, но докато мълчаливо пиеха бирите си, не видяха никого да преминава зад стъклата. Може би вече знаят, че сме тук, каза Флин след известно време. Ако вземаш на сериозно теорията на приятелката си и ги смяташ за келски богове с няколко хиляди години живот зад гърба си, да, сигурно знаят. Някога беше с по-отворено съзнание. Отбеляза Флин. О, не! Джордан веднага би се вкопчил в тази история. Но не и аз. Виждал ли си се с него напоследък? Преди два месеца. Винаги е на път, и не се срещаме толкова често, колкото по-рано. Мамка му Флин, брат сложи ръка на рамото му. Липсвахте ми. И на мен вие двамата. Ще ми кажеш ли какво мислиш за Малари? Изтънчена, интелигентна и много, много секси. Но вкусът и за мъжа е съмнителен. Флин удари със старите си маратонки по каменната стена. Почти съм луд по нея. Сериозно или просто е замъглила разсъдъка ти? Не зная, все още не съм наясно. Флин огледа къщата и лунния сърп, който се носеше над нея. Надявам се да е второто, защото бих предпочел скоро да не хлътвам сериозно. Лили беше безкруполна кариеристка. За бога, Вейн! Не бе сигурен дали да се засмее или събори приятеля си от високата ограда. Бях влюбен в нея. Щяхме да се женим. Не, заблуждаваше се и щеше да направиш голяма грешка. Тя не заслужаваше, Флин, Флин се раздвижи. Не виждаше ясно очите на брат. Цветът им се сливаше с този на нощта. Какво не заслужаваше? Теп, голямо успокоение. Ще се почувстваш по-добре, когато признаеш пред себе си, че съм прав. Да се върнем към настоящето. Хареса ми, твоята малари, ако следиш мисълта ми. Въпреки, че я намираш засмахната. Опасна тема. Помисли си, брат. Мисля, че е попаднала в необичайна ситуация и мистериозните обстоятелства са я обсебили. Не е ли обяснимо? Флин не можа да сдържи усмивката си. Това е тактичен начин да кажеш, че е смахната. Веднъж ме удари с юмрук в лицето, защото казах, че Риден Бекер има зъби като на бобър. Няма да председателствам заседания в понеделник с насинено око. Суетен костюмар. Ако ти кажа, че съм съгласен за зъбите на Джоли, ще ми повярваш ли, че не познавам човек с коефициент на смахнатост, по-нисък от този на Малари Прайс. Добре, щом казваш. Признавам, че всичко, свързано с картината, е интригуващо. Брат повдигна бирата си към къщата и отпи нова глътка. Искам да видя и онази там, вътре. Можем да почукаме на вратата. По светло, реши брат. Когато не сме пили. А сега, ще ми кажеш ли нещо повече за онази Зои? Познавам я отскоро, но проучих някои неща. За да се уверя, че Дейна не се е събрала с някакви откачалки. Дошла е във Вали преди три години с детето си. Съпруг. Не. Самотна майка. Струва ми се, че добре се справя с родителските грижи. Запознах се с хлапето. Изглежда нормално, будно. Работила е в Hair Today, салон за дамски прически до пазара. Клиентките смятат, че е добра в професията си, учтива и отговорна. Уволнили се точно когато Малари загуби работата си, а работното време на Дейна беше намалено на половина. Още едно странно съвпадение. Купила е малката си къщичка, когато е пристигнала във Вали. Явно сама е направила по-голямата част от ремонта. Приятел? Не, доколкото зная. Почакай. Зададе ми два въпроса. Съпруг, приятел. Острият ми репортерски инстинкт подсказва, че тя те привлича. Не отричам. Трябва да се прибирам. През следващите два дни ще ми се струпа доста работа. Но сега има един проблем. Брат отново повдигна бутилката към устните си. Как ще слезем от тази ограда? Добър въпрос. Флин присви устни и погледна надолу към земята. Какво ще кажеш да седим тук и да се надпиваме докато паднем? Брат въздъхна и пресуши бутилката. Добър план. Десета глава. Малари тък му излизаше от банята, когато чу почукване на вратата. Върза халата си и ови косите си в кърпа, докато бързаше да отвори. Тот, рано си тръгнал за работа. Ще се отбия в кафенето да позяпа младите юпита, преди да продължа. Надникна над дясното и рамо, а след това над лявото и я погледна дяволито. Имаш ли компания? Малари отвори вратата по-широко и го покани да влезе. Не, сама съм. Жалко. За теб. Ови кърпата по-плътно около главата си. Искаш ли да пиеш кафе тук? Вече се вари. Само ако можеш да ми предложиш дълго мока с мляко и кифла с лешников крем. Не, съжалявам. Е, тогава ще ти съобщя добрите новини и тръгвам. Все пак се настани на един футьойл. О, нови бутуши! Чудесни са, нали? Тот изпъна крака и ги завъртя наляво надясно, за да се похвали. Неудобни са, естествено, но не можах да им стоя. В събота минах набързо през Нордстрёмс. Трябва да отидеш, скъпа. Изправи гръб и хвана ръката й, когато тя седна на ръба на дивана. Половери от Кашмир. Има един сапфирено син с полуяка, който сякаш е направен специално за теб. Сапфирено син. Малари въздъхна с наслада, като потласките на опитен любовник. Не говори за син кашмир пред мен, когато съм си наложила мораториум върху пазаруването. Мал, ако сама не се поглезиш, кой ще го направи? Прав си, напълно прав. Прехапа устни. В Норд ли каза. Има и една розова блуза в комплект с жилетка, която също е тъкмо за теб. Знаеш, че трудно устоявам на подобни комплекти, Тод. Престани да ме измъчваш. Ще престана, обещавам. Тот протегна ръце напред. Преминавам към сутрешния бюлетин. Памела здравата загази. Така ли? Малари се настани удобно върху възглавниците. Разкажи ми всичко. Не пести подробностите. Добре, получихме бронзова статуя в стил деко. Жена с пишна рокля, перо на челото, огърлица, страхотни сандали и дълъг шлейф. Забележителна е. Остроумни, оригинални хрумвания, закачлива поза която сякаш приканва, ела да танцуваме Чарлстон. Влюбих се от пръв поглед. Обади ли се на госпожа Картерфилд от Питсбърг? Именно. Вдигна показалец, сякаш да подсили въздействието на думите си. Това би било първото ти хрумване и би се свързала с нея лично, ако все още беше управител. Не отговори на въпроса ми. Разбира се, че се обадих на госпожа Картерфилд, която, както очаквах, помоли да запазим статуята – докато дойде да я види лично. Следващата седмица. Какво мислиш, че става, когато уважаемата госпожа Картерфилд от Питсбърг пристига в галерията? Купува я, а често и поне още едно произведение. Ако доведе приятелка, както обикновено, започва да я убеждава също да си купи нещо. Посещенията на госпожа Картерфилд винаги са повод за празнуване. Памела я продаде под носа и Малари остана безмълвна няколко мига. Какво? Как така? Защо? Госпожака е една от най-добрите ни клиенти. Винаги има предимство за бронзова статуя Деко. На устните му се появи злорада усмивка. Който дойде пръв, печели, това ми каза онази празноглавка, когато разбрах. А как разбрах ли? Ще ти кажа. Продължи той с нотка на триумф. Вчера след обед госпожака намина неочаквано да види статуята. Нямала търпение. И доведе не една, а две приятелки. Две е мал. Щях да заплача. Какво стана? Какво каза тя? Заведох я и видях етикет продадено, залепен на пьедестала. Предположих, че е станала грешка, но отидох да проверя. Памела я е продала сутринта, най-вероятно докато бях заед да успокоявам Алфред, защото тя му заявила, че иска прекалено високи цени за мраморните си статуи на голи жени. Алфред да иска високи цени. Малари притисна ръце към слепочията си. Не мога повече да слушам. Беше ужасно, просто ужасно. Бяха ми нужни 20 минути, за да го разобедят да не нахълта в галерията с чука си. Може би трябваше да го оставя да е халоса. То си придаде замислен вид, а след това размаха ръце. Както и да е, докато бях при Алфред, Памела продала статуята за госпожа Картерфилд на някакъв непознат. Случайен посетител. Облегна се назад и сложи ръка на гърдите си. Все още не мога да повярвам, Естествено, госпожака много се ядоса и настоя да говори с теб. Наложи се да й кажа, че вече не работиш при нас. Тогава Памела затъна до уши. Питала е за мен? Много мило. Става още по-интересно. Памела слезе и избухна скандал. Госпожака попита как може творба, запазена за нея, да бъде продадена. Памела изтърси, че не било политика на галерията да запазва произведения, без да е платен депозит. Представяш ли си? Депозит, Малари ужасено кокори очи. От една от най-старите и лоялни клиентки. Точно така. Тогава госпожака заяви. От 15 години подпомагам тази галерия и думата ми винаги е била достатъчна. Къде е Джеймс? Памела отговори. Извинявайте, но управителят съм аз. Госпожака изръмжа, че щом Джеймс е назначил такава идиотка, явно си е загубил ума. О, продължавай. Браво, госпожака! Междувременно, Джулия се обади на Джеймс и му докладва, че има голям проблем. Двете бяха настръхнали една срещу друга, когато той влезе. Опита се да ги успокои, но госпожака заяви, че няма повече да разговаря с тази жена. Хареса ми начинът по който го каза. Памела изкрещя, че галерията е бизнес и не можем да се съобразяваме с капризите на един клиент. Господи, Джеймс обезумя. Обеща на госпожака, че ще реши проблема но тя беше бясна. Лицето й прежълтя. Заплаши го, че няма да стъпи там, докато тази жена е управител. Следващите й думи наистина ще ти харесат. Каза, що ме изпуснал съкровище като Малари Прайс, заслужава бизнесът му да фалира. Тръгна си разгневена. Нарекла ме е съкровище. Малари доволно скръсти ръце. Обичам я. Това се казва новина. Тот ще почна деня в добро настроение. Има и още. Джеймс адски се ядоса кога за последен път си го виждала ядосан? Хеме, никога. Бинго! Тот размаха пръст във въздуха. Беше блед като плътно, с стиснати усни. Почти просъска, стисна зъби, за да го имитира. Трябва да си поговорим, Памела. В офиса. Какво отговори тя? Изтича нагоре по стълбите, а той след нея. После затвориха вратата за мое разочарование. Не можах да чуя какво точно и каза, въпреки че се опитах да подслушам но когато Памела се разкрещя, беше достатъчно ясно. Опитвам се да направя нещо от тази галерия, извика тя. Каза, че ми даваш пълна свобода, а на където и да се обърна, някой ми говори за прехвалената Малари Прайс. Защо не се ожени за нея по дяволите? Охо! Малари помълча няколко мига и си представи сцената. Виж ти, после Памела се разхленчи, че работела упорито, а никой не оценявал усилията й побягна навън и едва не ме събори. Беше толкова трогателно. Плакала е. Подяволите. В сърцето на Малари се прокрадна искрица съчувствие. Сълзи на болка ли бяха или на гняв? На гняв. Добре тогава. Безмилостно потуши искрицата. Може би ще горя в ада, защото се радвам. Ще се пържим в един казан. Но докато все още сме живи хора с земни проблеми, мисля, че Джеймс ще те помоли да се върнеш. Сигурен съм в това, Мал. Наистина ли? Сърцето й подскочи. Какво каза той? Нищо. Но не изтича след Памела да я отешава, а до края на деня беше в офиса и преглеждаше счетоводните книжа. Когато си тръгна, изглеждаше много мрачен. Мисля, че идва краят на терора на Памела. Днес е хубав ден. Въздъхна Малари. Чудесен. Трябва да тръгвам. Не се е безпокой. Каза тот и стана. Ще те държа в течение. Впрочем, картината, за която ме попитат, портретът. Да, какво научи? Ако си спомняш, и на двамата ни се струваше, че в нея има нещо познато. Сетих се. Преди години получихме неизвестна творба с маслени бои. Помниш ли? Младият Артур, когато се готви да измъкне меча от скалата. Хладни пръсти притиснаха тила й, щом картината изплува в съзнанието й. Мили Боже, разбира се, че помня. Наситените цветове и пулсиращото сияние около меча. Определено е в същия стил и от същата школа, като онази, която ми показа. Може би от същия художник. Да, възможно е. Откъде я получихме? Не беше ли чрез някаква агенция в Ирландия? Джеймс отиде в Европа за няколко седмици, за да купи нови творби. Тази беше най-забележителната. Кой я купи? Дори моята феноменална памет има граници, но направих справка. Джулия я е продала на Джордан Холк, писателя. Роден е тук, но мисля, че живее в Нью Йорк. Малари почувства дълга, хладна тръпка. Джордан Холк. Можеш да се свържеш с него чрез издателите му, ако искаш да попиташ за картината. Е, наистина е време да вървя, бомбонче. Приближи се и я целуна. Обади ми се, когато Джеймс те повика. Искам да узная всички подробности пет 6 души седяха пред компютри или разговаряха по телефони, когато ри стигна до третия етаж в сградата на Диспеч, където се намираше офисът на Флин. Веднага го видя през остъклените стени. Крачеше нервно пред бюрото си, прехвърляше сребриста броеница ту в едната, ту в другата си ръка и като че ли говореше на себе си. Запита се как може да работи пред погледите на толкова хора, и как понася непрестанното тракане, звънене на телефони и говор. Тя не би могла да съчини и едно изречение в подобна обстановка. Не бе сигурна към кого да се обърне. Никой не приличаше на администратор или секретарка. Въпреки, че в момента държеше ретроиграчка, Малари знаеше, че Флин е заед, влиятелен човек, при когото не може да влезе без предупреждение. Докато стоеше обзета от нерешителност, той седна на ръба на бюрото, и за пореден път прехвърли броеницата от дясната си ръка в лявата и обратно. Косите му бяха разрошени, сякаш преди да вземе играчката, дълго е прокарвал пръсти през тях. Бе облечен с тъмно-червена риза с краища на в спортния панталон, а под крачолите му се подаваха най-старите маратонки, които Малари бе виждала. Изведнъж цялото й тяло настръхна и сърцето й започна да бие очестено. Нормално бе да я привлича, в това нямаше нищо лошо но не биваше да допуска толкова скоро да й въздейства по този начин. Беше неразумно, опасно и дори. Флин погледна през стъклото и очите им се срещнаха за един вълнуващ миг. Когато и се усмихна, сърцето й се разтоптя още повече. Пусна играчката в едната си шепа и махна със свободната си ръка да влезе. Малари се придвижи между бюрата и когато прекрачи прага на отворената врата на офиса му, с облегчение видя, че не говори на себе си, а по телефона на режим «Свободни ръце». Понавик затвори вратата след себе си и чу гръмко хъркане, което я накара да се огледа. Но спеше, изтегнат между два шкафа. Как да се държа с мъж, който води огромното си глупаво куче със себе си на работа? Запита се тя. Може би по-точно как да му устоя. Флин и даде знак с показалец да почака още минута и Малари успя да разгледа работното му място. На едната стена имаше голямо табло – отрупано с бележки, статии, снимки и телефонни номера. Засърбяха я пръстите да въведе ред в тях, както и на бюрото му. Етажерките бяха пълни с книги, някои от които юридически или медицински издания. Имаше телефонни указатели за няколко окръга в Пенсилвания, сборници с известни цитати и справочници за музика и кино. Освен броеницата имаше топка йо, -йо серия оловни войници и няколко грамоти в рамки на вестника или лично на флин, струпани на куп, сякаш не бе намерил време да ги закачи. И тя не знаеше къде би могъл да ги сложи, защото по-голямата част от единствената стена бе заета от таблото и също толкова голям календар за месец септември. Малари се обърна, когато той завърши разговора и пристъпи към нея, но се отдръпна крачка назад. Флин се спря. Проблем ли има? Не, може би. Да. Какъв? Попита той. Усетих тръпка, когато те видях тук. На лицето му се появи широка усмивка. Благодаря. Не. Не зная дали съм готова. Трябва да мисля за много неща. Не дойдох да говорим за това, но вече се разсеях. Запомни мисълта си, каза, когато телефонът му звънна отново. Хенни си. Аха. Аха. Кога? Не, не е проблем. Продължи той и записа нещо в бележник, който извади изпод книжата на бюрото. Аз ще се погрижа. Затвори и изключи телефона. Това е единственото спасение. Кажи ми нещо повече за онази тръпка. Не, всъщност не зная защо заговорих за нея. Дойдох да те попитам за Джордан Холк. Какво? Преди пет години е купил картина от галерията. Картина. За същия Джордан Холк ли говорим? Да, на млади Артур, преди да изтръгне меча. Мисля, почти съм сигурна, че е от същия художник, който е нарисувал картината в Warrior's Peak и унази на другия ти приятел. Трябва да я видя отново. Беше преди години и искам да се уверя, че съм запомнила правилно всички подробности, а не ги изопачавам според желанието си. Ако си права, това е още едно странно съвпадение. Ако съм права, изобщо не е съвпадение, а всичко има дълбок смисъл. Можеш ли да се свържеш с него? Докато умът му трескаво преценяваше подробностите и вероятностите, Флин отново заигра с брояницата. Да, но винаги е на път. Може би няма да стане веднага, но ще го открия. Не знаех, че Джордан е посещавал галерията. Името му не е в списъка на клиентите ни и предполагам, че е единствената творба, която е купил. Според мен това прави факта още по-важен. Гласът ти затрепери от вълнение. Флин, самата аз бях решила да я купя. Тогава не можех да си го позволя, но се опитвах да свия някои разходи, за да я вместя в бюджета си. Продали се я в почивния ми ден, точно когато се канех да отида при Джеймс и да го помоля за разсрочено плащане. Не мога да не повярвам, че всичко това означава нещо. Ще се обадя на Джордан. Предполагам, че я е купил за подарък. Той не е ценител на изкуството като брат. Пътува и не обича да се обгражда с вещи. Трябва отново да разгледам картината. Разбрах това. Съгласен съм. Ще видя какво мога да направя днес и ще ти разкажа на вечеря. Не, идеята не е добра. Никак. За вечерята ли? Хората са възприели обичая да се хранят вечер още в зората на човешката история. Документирано е, да вечеряме заедно не е добра идея. Не желая да прибързвам. Флин остави играчката. Пристъпи от крак на крак и въпреки опита й да стои на разстояние от него с ръката й и я притегли към себе си. Някой кара ли те да бързаш, по-скоро нещо? Малари започна да усеща очестения пулс в гърлото си и дори в разтреперените си колене. Нещо в хладната пресметливост, която издаваха очите му и напомни, че той мисли с две-три крачки напред. Слушай, проблемът е в самата мен, а не в теб и... Престани! Изкомандва тя, когато свободната му ръка обхвана тила й. Едва ли мястото е подходящо за... Всички тук са репортери. Кимна към стъклената преграда между офиса и общото помещение. Отлично знаят, че се целувам с жени. Мисля, че съм влюбена в теб. Тя усети как ръката му трепна, а след това се отпусна. Шеговитият и уверен израз изчезна от лицето му и на него се изписа изумление. Стрели на болка и гняв пронизаха сърцето й. Ето, че проблемът стана и твой. Отдръпна се от него. Беше лесно, защото вече не я докосваше. Малари! Не искам да чувам, че е твърде рано, твърде бързо, и че не желаеш да се обвързваш. Не съм глупава. Очевидно е, не бих изпаднала в това положение, ако още в самото начало бе приел отговор не. Почакай. Изражението и гласа му се долови паника. Потърпи една секунда. Секунда. Ужасът бързо надделяваше над болката и гнева. Ще изтърпя седмица, месец или до края на живота си. Само не се мяркай пред очите ми и е излетя от офиса. Все още разтърсен, Флин не дръзна да хукне след нея. Влюбена в него, не бе искал да се влюбва в него. Бе очаквал да му позволи да я примами в леглото си, но да бъде разумна и нещата да не стават сериозни. Смяташе я за внимателна и практична жена, която не би допуснала той да се влюби в нея. Бе приел това, а сега тя объркваше плана. При провала на годежа с Лили тържествено си бе обещал няколко неща – Първото от тях бе да не изпада отново в същото положение, да бъде уязвим и зависим от нечии желания и капризи. Животът му съвсем не се развиваше според неговите очаквания. Жените, майка му, Лили, бяха променили посоката. Но въпреки всичко харесваше начина, по който живееше сега. Жени, обзет от гняв към тях, Флин се отпусна на стола зад бюрото си. Не можеш да ги разбереш,